Глава 40. Ужасена. Забавих ход, когато чух гласове. Не бяха достатъчно близо до болницата, за да е гласът на доктора. Бяха гласовете на други, които се връщаха оттам. Притиснах се до каменната стена и се запромъквах колкото може по-безшумно. Бях се запъхтяла от тичането. Запуших устата си с ръка, за да заглуша звука. Защо продължаваме да правим това? Оплака се някой. Не бях сигурна, чий глас беше. Някой, когато не познавах добре. Може би Вайолет? В тона се усещаше същата, позната ми вече потиснатост. Това сложи край на съмненията ми, че си въобразявам нещо. Докторът не искаше да го прави. Този път идеята беше на Джаред. Този път бях сигурна, че говореше Джефри, макар гласът му да беше леко променен от отвращението, което се усещаше в него. Разбира се, Джефри беше участвал в акцията заедно с Труди. Те правеха всичко заедно. Мислех, че той е най-големият противник на тази работа. Предположих, че това беше Травис. Сега изглежда по-мотивиран, отвърна Джефри. Говореше тихо, но усетих, че го яд на нещо. Минаха само на 20 сантиметра от мен и аз се прилепих плътно към стената. Замръзнах на мястото си, без да смея да си поема дъх. Мисля, че е гадно, прошепна Вайолет. Отвратително е. Никога няма да даде резултат. Вървяха бавно и в стъпките им се усещаше някакво отчаяние. Никой не й отговори. Повече никой не се обади, докато ги чувах. Стоях неподвижна, стъпките им позатихнаха, но не можех да чакам съвсем да заглъхнат. Иън може би вече беше тръгнал след мен. Продължавах да пристъпвам колкото е възможно по-бързо напред, а после отново започнах да тичам, когато реших, че е вече безопасно. Забелязах първите слаби признаци от проникващата дневна светлина през входа на тунела пред мен и преминах в по-умерен ход, но продължих да се движа бързо. Знаех, че след като завия зад плавния завой, ще мога да видя изхода към царството на доктора. Следвах извивката и светлината започна да става по-ярка. Сега вече започнах да напредвам много предпазливо, като внимавах да стъпвам съвсем безшумно. Беше много тихо. За момент се запитах дали нещо не бъркам и дали изобщо имаше някой тук. После, когато неравният вход изникна пред мен, хвърляйки сноп ярка слънчева светлина в отсрещната стена, чух някакво тихо хлипане. Отидох на пръсти до края на отвора, спрях и се ослушах. Хлипането продължи. То беше съпроводено от друг звук, някакъв лек, ритмичен тътен. Хайде, хайде! Беше гласът на Джеб, дрезгав от вълнение. Всичко е наред. Всичко е наред, докторе. Не го вземай толкова при сърце. Из помещението се чуваха приглушени стъпки на повече хора, а също и шумолене на някаква материя. Като че ли бършеха нещо. Усетих нетипична за тук миризма. Странно. Не толкова на метал, но и не приличаше на нищо друго. Миризмата ми беше непозната. Бях сигурна, че не съм я помирисвала преди, но въпреки това имах странното усещане, че би трябвало да ми е позната. Страхувах се да надникна зад ъгъла. Какво по-лошо биха могли да ни направят? Попита Мел. Да ни накарат да напуснем ли? Права си. Нещата определено се бяха променили, ако това беше най-лошото, от което можех сега да се страхувам от хората. Поех дълбоко въздух, отново усетих онзи странен, неприятен мирис, заобиколих скалистия ръб на входа и се вмъкнах в болницата. Никой не ме забеляза. Докторът беше коленичил на пода, заровил лице в ръцете си. Раменете му ту се повдигаха, ту се отпускаха. Джеб се наведе над него и го потупа по гърба. Джаред и Кайл поставяха груба носилка до една от кушетките в средата на помещението. Изражението на Джаред беше сурово, докато отсъстваше маската на лицето му се беше върнала отново. Кушетките не бяха празни, както обикновено. Нещо скрито под тъмнозелените одеяла изпълваше по дължина и двете. Беше нещо продълговато и неправилно, с познати очертания и ъгли. Импровизираната маса на доктора беше сложена отпред до кушетките на най-осветеното от слънчевите лъчи място. Те се отразяваха от наредените на нея лъскави инструменти, скалпели и набор старинни медицински пособия, на които не знаех имената. По-лъскави от тях бяха други сребристи неща. Това бяха искрящи, сребристи, сгърчени в измъчени пози части, разхвърляни из масата. Заедно с изскубнати от тях мънички, сребристи нишки. По масата, по одеялата и по стените имаше петна от сребриста течност. Писъкът ми раздра тишината в залата.
Почувствах как всичко около мен се завъртя и аз не можех да намеря пътя за излизане. Стените, изцапани с сребристата течност, се издигаха навсякъде пред мен, накъдето и да се обърнех. Някой извика името ми, но не можах да разбера чий беше гласът. Писъкът беше прекалено силен и ме заболя главата. Каменните стени, по които се стичаше сребристата течност, се блъснаха в мен и аз паднах на пода. Нечии тежки ръце ме приковаха към него. Докторе, помогни! Какво е? Дали не припадна? Какво видя тя? Нищо. Нищо. Телата бяха покрити. Това беше лъжа. Телата бяха ужасяващо открити, разпилени в зловещи пози по лъскавата маса. Осъкътени, насечени, измъчвани тела, превърнати в гротескни останки. Бях видяла ясно пипалата, все още прикрепени към разрязаната горна част от трупа на дете. Та това беше само дете. Едно бебе. Бебе, парчетата от чието тяло бяха разхвърляни безразборно из масата, зацапана от собствената му кръв. Стомахът ми се сви и почувствах как в гърлото ми се надигна парещ стомашен сок. Скит, чуваш ли ме? Тя в съзнание ли е? Мисля, че се кани да повърне. Последният глас беше прав. Нечии твърди ръце хванаха главата ми, докато изхвърлях неудържимо навън киселината от стомаха си. Какво да правим, докторе? Дръжте я. Не я оставяйте да се нарани. Аз се закашлях и се заизвивах, опитвайки се да избягам. Гърлото ми се прочисти. Пуснете ме. Успях да извикам накрая аз. Махнете се от мен. Махнете се. Вие сте чудовища. Мъчите ли? Отново започнах да крещя без думи и да се извивам в ръцете, които ме държаха. Успокой се, скит. Шъшете. Всичко е наред. Беше гласът на Джаред. За пръв път нямаше значение, че е на Джаред. Чудовище. Изкрещях му аз. Тя е изпаднала в истерия, каза му докторът. Продължавайте да я държите. Получих рязък и много болезнен удар през лицето. Чух някъде далеч от заобикалящия ме хаос, че някой яхна от изненада. Какво правиш? Извика Ян. Получила е някакъв припадък, Ян. Докторът се опитва да я накара да дойде на себе си. Ушите ми пищяха, но не от плесницата. Беше от миризмата, миризмата на сребърната кръв, която капеше от стените, миризмата на кръвта на душите. Стаята се завъртя около мен, като че ли беше жива. Светлината се пречупи в някакви причудливи форми, напомнящи ми чудовища от миналото ми. Един лешояд разпери криле и насочи тежките си остри ногти към лицето ми. Докторът ми се усмихна и посегна към мен, а от пръстите му се стичаше сребриста кръв. Стаята се завъртя още веднъж, този път бавно, а после всичко потъна в мрак. Не останах дълго в безсъзнание. Сигурно бяха изминали само секунди, когато главата ми се проясни. Щеше ми се още дълго да не чувствам нищо. Движех се и се клатушках напред-назад, но беше прекалено тъмно, за да виждам нещо. Добре, че ужасната миризма беше изчезнала. Усещах влажния, застоял въздух на пещерите като парфюм. Чувството, че ме носят на ръце, ми беше познато. През първата седмица, след като Кайл ме нарани, пътувах до много места в ръцете на Ян. Мислех, че тя сигурно се досеща какво искаме да направим. Изглежда, че съм сбъркал, измърмори Джаред. Това ли мислеше, че е станало? Гласът на Ян наруши рязко тишината в тунела. Че се страхува, защото докторът се опитва да извади навън другите души ли? Че се е страхувала за себе си? Джаред не отговори веднага. А ти не мислиш ли така? Ян прочисти гърлото си. Не, не мисля. Колкото и да съм отвратен, че си докарал нови жертви. За доктора, че си ги докарал тъкмо сега. И колкото да ми се повдига от цялата работа, едва ли за това се е разстроила така. Как може да си толкова сляп? Не можеш ли да си представиш как е изглеждало всичко там в болницата? Знам, че бяхме покрили телата преди да. Не тези тела, Джаред. О, не се съмнявам, че Скит би се разстроила при вида на човешки труп, след като е толкова състрадателна и след като насилието и смъртта не са част от нейния нормален свят. Но я помисли какво са означавали за нея нещата върху онази маса. Настъпи нова кратка пауза. Ох, изпъшка Джаред. Да. Ако с теб влезем в една морга, в която се извършва аутопсия на хора, и там има нарязани части от човешки тела и разплискана навсякъде кръв, няма ли това да ни подейства също толкова зле, колкото и на нея?
разбира се, щяхме да сме виждали това и преди. Дори преди нашествието, например, в филми на ужасите. Обзалагам се, че тя никога преди не е била подлагана на такава гледка през всичките си животи. Отново започна да ми се повдига. Думите му ме връщаха отново назад към преживяното. Към гледката. Към миризмата. Пусни ме, прошепнах аз. Остави ме на земята. Не исках да те събудя, съжалявам. Последните думи бяха казани твърде разпалено, той не се извиняваше само за това, че ме бе събудил. Пусни ме. Не се чувстваш добре. Ще те занеса в стаята ти. Не. Пусни ме на земята веднага. Скит. Веднага. Изкрещях аз. Блъснах Ян в гърдите и едновременно с това освободих краката си. Яростната ми съпротива го изненада. Изпусна ме аз за малко да се просна на пода. Макар и приклекнала успях да се задържа на крака, а после скочих и побягнах. Скит. Пусни я. Не ме докосвай. Скит, върни се. Стори ми се, че двамата се нахвърлиха един срещу друг зад мен, но не спрях. Разбира се, че се биеха. Те са човеци. На тях насилието им доставя удоволствие. Не спрях и когато излязох на светлото. Протичах бързо през голямата пещера, без да поглеждам някое от чудовищата там. Почувствах, че ме гледат, но не ми пукаше. Не ме интересуваше и къде отивам. Просто някъде, където можех да бъда сама. Избягвах тунелите, около входовете на които имаше хора, и се втурнах в първия, който беше празен. Беше източният тунел. Днес бягах за втори път през този коридор. Последния път с радост, а този път ужасена. Беше ми трудно да си спомня как се бях почувствала този следобед, след като разбрах, че участниците в акцията са се завърнали. Сега всичко беше мрачно и потискащо, включително и завръщането им. Самите камъни ми изглеждаха някак зловещи. Обаче бях направила правилния избор. Никой нямаше причина да бъде тук и тунелът беше празен. Изтичах до най-отдалечения му край и навлязох сред мрака на голямата пещера за забавления. Възможно ли беше да съм играла с тях само преди толкова кратко време? Как вярвах на усмивките по лицата им, как не прозрях какви зверове се крият под тях? Продължих да вървя напред, докато навлязох до глезените в мрачните, черни води на потока. Отдръпнах се назад и протегнах ръка, търсейки опора в някоя стена. Когато напипах груба каменна издатина с остри ръбове, успях да се вмъкна в вдлъбнатината зад нея и легнах, свита на кълбо на пода. Не беше това, което си помислихме. Докторът не наранява никого нарочно, просто се опитва да спаси. Махни ми се от главата. Изкрещях аз. Когато я отпъдих от мен и я накарах да млъкне, за да не чувам оправданията й, си дадох сметка колко слаба бе станала през месеците на приятелството ни. До каква степен тя зависеше от това, което й позволявах да прави? Беше толкова лесно да я накарам да замълчи. Също толкова лесно, колкото и в самото начало. Сега бях само аз. Само аз, болката и ужасът, че никога няма да мога да избягам. Никога вече нямаше да се отърва от онази гледка в главата ми. Никога нямаше да се освободя от нея. Тя беше станала завинаги част от мен. Не знаех как се скърби тук. Не можех да скърбя по човешкия начин за тези загубени души, чието имена никога не съм знаела. За нарязаното на парчета дете върху масата. На произход никога не ми се беше случвало да скърбя. Не знаех как се прави това там в истинския дом на моя вид. Затова се примирих с начина, по който го правеха прилепите. Струваше ми се подходящ за тук, където всичко беше така тъмно, като че ли бях сляпа. Прилепите скърбяха в мълчание, не пееха в продължение на седмици наред, докато болката от празнотата не останеше назад поради липсата на музика. Тази болка беше по-мъчителна, отколкото болката от загубата на душа. Там усещането за загуба ми беше познато. Един приятел беше убит в случайен инцидент, отпаднало през нощта дърво. Намерихме го твърде късно, за да го спасим от премазаното тяло на домакина му. Извисяване. Хармония, това бяха думите, които можеха да се свържат на този език с името му. Не бяха най-точните, но достатъчно близки. В смъртта му нямаше ужас, а само скръб. Беше станало случайно. Ръмоленето на потока беше твърде нестройно, за да ми напомни за песните ни. Можех да скърбя въпреки неговото лишено от хармония ръмолене. Обгърнах здраво раменете си с ръце и започнах да скърбя за детето и за другата душа, която беше умряла с него. За моите роднини.
за моето семейство. Ако бях намерила начин да се измъкна от това място, ако бях предупредила търсачите, техните останки нямаше да бъдат така безразборно насочени и размесени в онова обляно с кръв помещение. Искаше ми се да заплача, за да се чувствам още по-потисната, но това беше човешкият начин. Затова стиснах устни и се свих в тъмното, задържайки болката вътре в себе си. Скръпта и мълчанието ми бяха откраднати. Нужни им бяха само няколко часа. Чух ги да ме търсят, чух гласовете им да отекват из дългите коридори. Викаха ме, очаквайки да им отговоря. Когато не получиха отговор, донесоха светлина. Не само светещи с слаба синя светлина фенери, с които никога нямаше да открият скривалището ми тук сред този мрак, а и джобни фенери, които изпускаха силна, жълта светлина. До третото претърсване на пещерата не успяха да ме намерят дори и с тях. Защо не ме оставяха на мира? Когато най-накрая един лъч ме освети, се чува здишка на облегчение. Намериха. Кажи на другите да се върнат вътре. В края на краищата тя все пак е тук. Познах гласа, но не го свързах с име. Просто още едно чудовище. Скит. Скит. Добре ли си? Не вдигнах глава и не отворих очи. Бях в траур. Къде е Ян? Мислиш ли, че трябва да докараме Джейми? Не трябва да идва с този крак. Джейми. Потреперих при произнасянето на името му. Моят Джейми. Той също беше чудовище. Не се различаваше от другите. Моят Джейми. Изпитвах физическа болка, когато мислех за него. Къде е тя? Ето тук, Джаред. Тя не. Отговаря. Не сме я докосвали. Добре, дай ми този фенер, заяви Джаред. Сега можете да си вървите. Тревогата се отменя. Отдръпнете се, за да не й пречите да диша. Чу се шум от стъпки, които обаче не се отдалечиха много. Говоря ви сериозно, бе, хора. Така не ми помагате. Вървете си. Напуснете пещерата. Отначало стъпките бяха бавни, но после станаха по-енергични. Чух стъпките на много хора да се отдалечават и после съвсем заглъхнаха. Джаред изчака, докато отново настъпи пълна тишина. Добре, Скит, сега сме само двамата. Изчака за някакъв отговор. Виж, предполагам, че е било твърде. Лошо. Не искахме да виждаш това. Съжалявам. Съжалявал? Джефри беше казал, че идеята била негова. Той е искал да ме нарежат на малки парчета и да разхвърлят кръвта ми по стените. Ако намереше начин, щеше да е готов да унищожи милиони като мен, за да може любимото му чудовище да продължи да живее в него. Щеше да насече всички ни на парчета. Известно време не каза нищо, очаквайки реакцията ми. Като че ли искаш да останеш сама? Добре. Мога да им кажа да не се приближават до теб, щом така искаш. Не се помръднах. Нещо докосна рамото ми. Отдръпнах се от него и се притиснах към острите камъни. Съжалявам, рече тихо той. Чух го да се изправя, а червената светлина, която виждах под спуснатите си клепачи, започна да избледнява, докато той се отдалечаваше. Срещна някого при входа на пещерата. Къде е тя? Иска да е сама. Остави я. Не се изпречвай отново на пътя ми, Хол. Мислиш ли, че ще иска утеха от теб? От един човек? Не съм участвал в това. Когато отговори, гласът на Джаред беше тих, но въпреки това успях да чуя какво каза. Не този път. Ти си един от нас, Ян. Не им враг. Чули какво каза тя там? Тя крещеше чудовища. Така гледа на нас сега. Не се нуждае от утехата ти. Дай ми фенера. Престанаха да говорят. След минута чух нечии стъпки бавно да прекосяват пещерата. След малко лъчът отново ме освети. Свих се още повече, очаквайки той да ме докосне. Последва тиха въздишка, а после го чух да сяда върху камъка, не толкова близо до мен, колкото очаквах. Чу се щракане и светлината угасна. Дълго чаках да заговори, но той стана също толкова мълчалив, колкото и аз. Накрая престанах да чакам и възобнових траура си. Ян не ме прекъсна. Стоях в мрака на голямата дупка и скърбях за загиналите души заедно с един човек край мен. Глава 41. Изчезнала. Ян остана с мен в тъмното в продължение на 3 дни. Напускаше само за кратко от време на време, за да ни донесе храна и вода. Отначало ядеше само той, а аз не. Но после, когато разбра, че таблата ми продължава да е пълна не поради липса на апетит от моя страна, престана и той да яде.
Използвах кратките му отсъствия, за да се справя с физическите си нужди, които не можех да пренебрегна, и бях благодарна, че миризливият поток беше наблизо. Когато продължих да гладувам, тези потребности изчезнаха. Не можех да не спя, но не се стараех да се наместя по-удобно. Когато се събудих първия ден, установих, че главата и раменете ми са в скута му. Отдръпнах се от него и потреперих толкова силно, че той повече не повтори този жест. След това спях, притисната с гръб към стената, а когато се събуждах, веднага се свивах на топка и продължавах да мълча. «Моля те», прошепна Йън на третия ден. Поне на мен ми се струваше, че е третият, защото нямаше начин да разбера как минава времето в тъмното, тихо място. Тогава заговори за пръв път. Знаех, че пред мен има табла с храна. Той я побутна по-близо до мен, докато тя докосна крака ми и аз се отдръпнах. «Моля те, Скит! Моля те, хапни нещо!» Сложи ръка върху моята, но бързо я отдръпна, когато почувства, че се стреснах. «Моля те, не ме мрази! Толкова съжалявам! Ако знаех, щях да ги спра. Няма да позволя да се случи отново. Никога нямаше да може да ги спре. Той беше просто един сред многото. А както беше казал Джаред, преди не беше имал възражения. Аз бях врагът. Дори и най-голямото състрадание, според ограничените човешки представи, щеше да се пази за техния вид. Знаех, че докторът не би причинил умишлено болка на друг човек. Дори се съмнявах, че е способен да наблюдава да се върши такова нещо, след като беше толкова чувствителен. Но към един червей, към една стоножка, защо щеше да му показа агонията на някакво странно извънземно създание? Защо ще се притеснява да убие бебе, бавно, като реже парче по парче, след като то нямаше човешка уста, за да крещи? «Трябваше да ти кажа», прошепна Йън. Щеше ли да има значение, ако просто ми беше казано, вместо да видя със собствените си очи измъчените останки? Щеше ли болката да е по-малка? «Моля те, Яш!» Отново настъпи мълчание. Останахме така може би още един час. Ян стана и тихо се отдалечи. Не можех да разбера чувствата си. В този момент мразех тялото, с което бях свързана. Защо имаше логика да се чувствам потисната от това, което правеше той? Защо понасях така болезнено самотата, за която купнех? Исках чудовището да се върне, а това беше напълно погрешно. Не останах дълго сама. Не знаех дали Ян беше отишъл да го доведе, или той беше чакал Ян да си тръгне, но разпознах замисленото подсвиркване на джеб, докато се приближаваше в тъмнината. Свирукането престана, когато стигна на няколко крачки от мен, а после нещо силно щракна. В очите ми се заби силен сноп жълта светлина и аз премигнах срещу нея. Джеб вдигна фенера с кружката нагоре. Той направи светъл кръг в ниския таван, а наоколо стана по-светло. Седна и се облегна на стената до мен. «Искаш да се умориш от глад, така ли? Това ли е намерението ти?» Продължих да гледам каменния пот. Ако бях честна пред себе си, трябваше да призная, че моят траур беше свършил. Не познавах детето или другата душа в пещерата на ужасите. Не можех да скърбя безкрайно за непознати. Не, просто бях ядосана. «Ако искаш да умреш, има по-лесни и по-бързи начини. Да не би да не го знаех. Ами тогава дай ме на доктора!» Изкрещях аз. Джеб се изненада, когато ме чу да говоря. Кимна на себе си, като че ли това беше очаквал да излезе от устата ми. Очакваше ли, че ние просто ще се предадем, скитнице? Сега тонът на Джеб беше по-твърд и по-сериозен, отколкото го бях чувала преди. Нашият инстинкт за оцеляване е доста по-силен. Разбира се, че искаме да намерим начин да си върнем отново мозъците. Някой ден може да се случи на всеки от нас. Вече изгубихме толкова много хора, които обичахме. Не е лесно. Докторът се чувства направо смазан всеки път, когато не успява. Вече си виждала това. Обаче това е нашата реалност, Скит. Това е нашият свят. Ние загубихме войната. На път сме да бъдем напълно унищожени. Опитваме се да намерим начин и да се спасим. Джеб за пръв път разговаряше с мен така, като че ли бях душа, а не човек, въпреки че имах чувството, че той винаги прави тази разлика. Просто беше едно вежливо чудовище. Не можех да отрека, че в това, което казва, имаше истина и логика. Шокът беше отминал, отново бях същата, както преди. В природата ми беше да бъда справедлива. Някои от тези човеци можеха да погледнат на нещата от моята гледна точка. Ян, например, беше такъв.
но аз също можех да разбера тяхната гледна точка. Те бяха чудовища, ала може би чудовища, които имаха оправдание за това, което вършат. Разбира се, ще мислят, че отговорът им трябва да бъде насилието. Не биха могли да си представят някакво друго разрешение. Можех ли да ги обвинявам, че са генетично програмирани така, че възможностите им за решаване на проблема да са ограничени само до този начин? Прокашлях се, но гласът ми беше все още дрезгав от продължителното мълчание. Клането на бебета няма да спаси никого, Джеб. Сега всички те са мъртви. За момент той не каза нищо. Не можем да различаваме вашите малки от възрастните. Знам това. Вие не щадите нашите бебета. Но не ги измъчваме. Никога не причиняваме умишлено болка на когото и да било. Правите нещо по-лошо. Унищожавате го. А вие правите и двете. Е, да, правим го, защото трябва да се опитваме. Трябва да продължим да се борим. Това е единственият начин, който знаем. Трябва или да продължаваме да опитваме, или да се обърнем с лице към стената и да умрем. Той ме погледна, повдигайки вежда. Изглежда, че аз бях направила същото. Въздъхнах, взех бутилката с вода, която Иан беше оставил до крака ми, пресуших я на един дъх и отново прочистих гърлото си. Никога няма да успеете, Джеб. Можете да продължавате да ни режете на парчета, но само ще избивате все повече и повече разумни същества и от двата вида. Ние не убиваме умишлено, но и нашите тела не са слаби. Израстъците ни може да изглеждат като мека, сребриста коса, но са по-издръжливи от вашите органи. Точно това става, нали? Докторът нарязва родствениците ми, а техните крайници разкъсват мозъците на вашите. Като домашно сирене, съгласи се той. Задавих се и потреперих, когато си го представих. И на мен ми се повдига от това, призна той. Докторът го преживява много мъчително. Всеки път, когато си мисли, че е успял да реши проблема, нещата отново завършват с провал. Опита всичко, което му дойде на ум, но не може да им попречи да се превърнат в овесена каша. Твоите души не реагират на инжектирани опиати или отрова. Разбира се. Отвърнах рязко и отново ужасен аз. Нашият химически състав е съвършено различен. Веднъж един от вашите изглежда предугади какво ще се случи. Преди докторът да умъртви човешкото тяло, онова сребърно нещо разкъса мозъка отвътре. Разбира се, ние не знаехме това, докато докторът не му отвори черепа. Човекът просто рухна на земята. Бях изненадана и странно впечатлена. Тази душа е била много смела. Аз нямах куража да направя нещо подобно, дори в началото, когато бях сигурна, че ще искат да измъкнат от мен с мъчения същата тази информация. Не си представях, че ще се опитат сами да изтръгнат отговора. Този начин беше така очевидно обречен на провал, че изобщо не ми дойде на ум за него. Джеб, ние сме сравнително дребни същества, напълно зависими от неподатливи домакини. Нямаше да просъществуваме толкова дълго, ако нямахме някаква защита. Не отричам, че твоят вид има право на тази защита. Само ти казвам, че ще продължим да се борим както можем. Намеренията ни не са да причиняваме умишлено болка на когото и да било. Правим го в процеса на тази борба и ще продължим да се борим. Двамата мълчаливо се изгледахме. Ами тогава накарай доктора да нареже и мен. За какво друго мога да ставам? Хайде, хайде. Не ставай глупава, Скит. Ние, човеците, не се придържаме чак толкова много към логиката. У нас диапазонът на доброто и лошото е много по-широк, отколкото при вас. Е, може би повече на лошото. Кимнах при тези думи, но той продължи, без да ми обръща внимание. Ние ценим индивидуалното. Може би, ако трябва да бъдем съвсем точни, му придаваме прекалено голямо значение. Да вземем, например, Пейдж. Колко хора би пожертвала тя, за да запази Анди жив? Отговорът не би имал някакъв смисъл, ако гледаме еднакво на цялото човечество. Или пък начина, по който ти си ценена тук. Да, в това също няма много логика, ако подходим от общо човешка гледна точка. Обаче има хора, които биха те ценили повече от един непознат човек. Трябва да призная, че включвам и себе си в тази група. Считам те за приятел, Скит. Разбира се, нещата няма да вървят добре, ако ме мразиш. Не те мразя, Джеб. Но. Но, какво? Просто не виждам как бих могла да живея повече тук. Не и ако продължавате да избивате в другата стая себе подобните ми. А е очевидно, че не мога да напусна.
Сега разбираш ли, какво имам предвид? Какво друго ми остава, освен безсмислените клонета на доктора? Потреперих. Той кимна. Това наистина е довод. Не е честно да те караме да продължиш да живееш така. Стомахът ми се сви. Ако имах някакъв избор, бих предпочела да ме застреляш, прошепнах аз. Джеб се засмя. Не избързвай толкова, скъпа. Никой няма да стреля по приятелите ми, нито ще ги коли. Знам, че не ме лъжиш, Скит. Щом като казваш, че нашият начин няма да свърши работа, тогава ще трябва да преосмислим нещата. Ще кажа на момчетата за сега да не докарват повече никакви души. Освен това мисля, че нервите на доктора не издържат повече. Той няма да може да понесе още такива опити. Може пък да ме лъжеш, заявих аз. Вероятно няма да мога да разбера. В такъв случай, ще трябва да ми се довериш, защото нямам намерение да те застрелям. А и нямам намерение да те оставя да умреш от глад. Хапни нещо, дете. Това е заповед. Поех дълбок въздух и се опитах да помисля. Не бях сигурна дали намерихме приемливо решение и за двете страни. В това тяло нямаше логика. Харесвах твърде много хората тук. Те ми бяха приятели. Чудовищни приятели, които не можех да виждам в истинската им светлина, залята от емоции. Джеб взе дебело парче царевичен хляб, натопен обилно в краден мед, и ми го пъхна в ръката. То стана на нищо в нея, защото се надроби на лепкави хапки, които полепнаха по пръстите ми. Отново въздъхнах и започнах да си облизвам пръстите. Така те искам, момиче. Ще преодолеем и тази трудност. Нещата тук ще потръгнат, ще видиш. Опитай се да мислиш позитивно. Да мисля позитивно, изламотих с пълна уста и поклатих недоверчиво глава. Само че, Джеб. В този момент се върна Ян. Когато пристъпи в светлината и видя храната в ръката ми, изражението, появило се на лицето му, ме накара да се почувствам виновна. То показваше облегчение и радост. Не, никога не бях причинявала умишлена физическа болка на някого, но измъчвайки себе си, бях наранила дълбоко Ян. Човешкият живот е така невъзможно объркан. Каква каша? Ето те и теб, Джеб, рече тихо той, сядайки срещу нас, малко по-близо до Джеб. Джаред предположи, че може да си тук. Протегнах крак и се преместих по-близо до него. Ръцете ме боляха от дългото обездвижване. Положих ръка върху неговата. Извинявай, прошепнах аз. Той пое ръката ми. Не ми се извинявай. Би трябвало да се сетя. Джеб беше прав. Разбира се, че ще окажеш съпротива. Как бих могъл да те виня за това? Сега, когато ти си тук, нещата са различни. Тези опити трябваше да спрат. Обаче присъствието ми тук само правеше още по-важно бързото решаване на проблема. Как да ме изтръгнат от тялото и да остане само Мелани? Как да ме заличат, за да може тя отново да бъде такава, каквато е била преди? На война всичко е справедливо, рекох аз и се опитах да се усмихна. Той леко се усмихна в отговор. Както и в любовта. Забрави тази част. Е, добре, престанете да спорите, намеси се Джеб. Още не съм свършил. Погледнах го с любопитство. Какво имаше още? Сега. Той пое дълбоко въздух. Опитай се да не изпаднеш пак в хистерия, става ли? Каза Джеб и ме погледна. Замръзнах и стиснах по-силно ръката на Ян. Той погледна разтревожен към Джеб. Да не би да имаш намерение да й кажеш. Попита Ян. Сега пък какво има? Попитах разтревожен аз. Лицето на Джеб беше станало отново непроницаемо като на опитен покерджия. Става въпрос за Джейми. От думите му светът отново се обърна. От 3 дни бях отново скитницата, една душа между хората. Сега изведнъж отново се превърнах в скит, една страшно объркана душа с човешки чувства, прекалено силни, за да бъдат контролирани. Скочих на крака, вдигнах и Ян заедно с мен, тъй като продължавах да стискам ръката му, а после се заклатих и ми се зави свят. Чакай, нали ти казах да не припадаш, Скит? Джейми е добре. Просто много се притеснява за теб. Той чу какво е станало и пита за теб, направо си е изкарал ума и мисля, че това не е добре за него. Дойдох тук, за да те помоля да отидеш да го видиш. Обаче не можеш да отидеш в това състояние. Изглеждаш ужасно. Това само ще го разстрои безсмислено още повече. Седни и хапни още малко. Как е кръкът му? Настоях да разбера аз. Има малка инфекция, смотолевиан. Докторът нареди да лежи, иначе щеше отдавна сам да дойде да те види.
Ако Джаред не го държеше буквално прикован към леглото, непременно щеше да дойде. Джеб кимна. Джаред за малко щеше да дойде тук и да те отнесе на сила, но му казах да ме остави първо да поговоря с теб. За момчето няма да е никак добре да те види в такова окаяно състояние. Стори ми се, че кръвта ми се е превърнала в ледена вода. Сигурно просто си въобразявах. Какво е направено? Джеб свира мене. Няма нищо за правене. Момчето е силно. Ще се пребори с това. Няма нищо за правене. Какво искаш да кажеш? Това е бактериална инфекция, поясни Ян. Вече нямаме антибиотици. Защото те не действат, бактериите са по-умни от вашата медицина. Трябва нещо по-добро, нещо друго. Е, да, ама ние нямаме нищо друго, каза Джеб. Той е здраво момче. Просто ще му мине. Ще му мине, повторих за Майан аз. Изяш нещо, настоя Ян. Ще се притесни, ако те види в този вид. Потърках очи и се опитах да разсъждавам трезво. Джейми беше болен. Тук нямаше нищо, с което да се лекува. Нямаше други възможности, освен да се чака, за да се види дали тялото му ще може да се излекува само. И ако не може. Не. Извиках аз. Почувствах се така, като че ли отново стоя край гроба на Уолтър и чувам шума от сипещата се пръст долу в тъмното. Не. Проплаках отново и се помъчих да пропъдя този спомен от паметта си. Машинално се обърнах и се отправих с вдървените си крака към изхода. Чакай. Каза Ян, но не издърпа ръката си от моята и продължи да върви редом с мен. Джеб ме настигна от другата страна и ми пъхна още храна в свободната ръка. Изяш я заради момчето, каза той. Захапах парчето хляб, без да чувствам вкуса му, задъвках, без да мисля и преглътнах, без да усещам как храната слиза надолу в гърлото ми. Знаех си, че тя ще реагира прекалено силно, измърмори Джеб. Тогава защо и каза? Попита я досаниян. Джеб не отговори. Зачудих се защо. Положението по-лошо ли беше, отколкото си го представях? Той в болницата ли е? Попитах с безизразен глас. Не, не, увери ме бързо, Ян. В стаята ти е. Дори не почувствах облегчение, че не е там. Отново бих отишла в онази стая заради Джейми, дори ако там продължаваше да вони на кръв. Не поглеждах познатите ми пещери, минавайки през тях. Почти не забелязах, че е ден. Можех да срещна погледа на всеки от хората, които спираха, за да ме погледнат. Само продължавах да вървя с бързи крачки, докато стигнах коридора. Пред седмата пещера се бяха събрали няколко души. Копринената завеса беше дръпната в страни и те протягаха вратове, за да погледнат в стаята на Джаред. Всички бяха познати хора, които бях считала за мои приятели и приятели на Джейми. Защо бяха тук? Толкова ли лошо беше състоянието му, че трябваше често да го навестяват? Скит, рече някой. Беше Хайди. Скит е тук. Сторете и път да влезе, обади се Уес и тупна Джеб по рамото. Това е добре. Минах през малката група без да ги погледна. Те ми направиха път. Може би щях да се блъсна право в тях, ако не се бяха отдръпнали. Не можех да се съсредоточа върху нищо друго, просто вървях напред. В стаята с високия таван беше светло. В самата стая нямаше много хора. Докторът или Джаред държаха останалите навън. Мярнах Джаред, беше се подпрял на далечната стена с скръстени на гърба ръце, поза, която заемаше, само когато наистина беше разтревожен. Докторът беше коленичил край голямото легло, където лежеше Джейми, точно там, където го бях оставила. Защо го оставих? Лицето на Джейми беше зачервено и потно. Десният крачул на дънките му беше отрязан и превръзката беше свалена от раната. Не беше толкова голяма, колкото очаквах, нито така ужасна, както си бях представила. Просто 5 см разрез с гладки ръбове. Обаче ръбовете бяха страховито зачервени и кожата около раната беше подута и лъскава. Скит, въздъхна Джейми, когато ме видя. Ох, ти си добре. Ох. Той пое дълбоко въздух. Спънах се и паднах на колене край него, повличайки Ян. Докоснах лицето на Джейми и усетих горещата кожа под ръката ми. Лакътят ми се отърка в доктора, но почти не забелязах това. Той се отдръпна, но не го погледнах да видя какво е изписано на лицето му, дали е смутен, или се чувства виновен. Джейми, скъпи, как се чувстваш? Глупаво, рече той и се усмихна. Просто глупаво. Можеш ли да повярваш? Той посочи крака си. Ама че късмет.
Намерих един парцал върху възглавницата му и го прекарах през челото му. Ще се оправиш, насърчих глас. Изненадах се колко ожесточено прозвуча гласа ми. Разбира се. Това е нищо. Но Джаред не ми позволи да дойда и да поговоря с теб. Лицето му внезапно стана сериозно. Чух за. Ама Скит, знаеш, че аз... Ш-ш-те. Дори не си го и помисляй. Ако знаех, че си болен, щях да бъда тук по-скоро. Всъщност аз не съм болен. Просто някаква глупава инфекция. Обаче се радвам, че си тук. Много ме беше яд, че не знам как си. Не можех да преглътна буцата в гърлото. Чудовище! Моят Джейми! Никога! Чух, че си дала урок на Уес в деня, в който се върнахме, каза Джейми, сменяйки темата с широка усмивка. Боже, де да можех да видя това? Обзалагам се, че на Мелани много й е харесало. Да, така беше. Тя добре ли е? Нали не е много разтревожена? Разбира се, че е. Прошепнах аз и се загледах в кърпата, която минаваше през челото му така, като че ли я движеше нечия друга рука. Мелани. Къде е тя? Потърсих в главата си познатия глас. Там нямаше нищо освен мълчание. Какво ставаше с нея? Кожата на Джейми гореше там, където я докосваха пръстите ми. Усещането на тази нездрава топлина сигурно я беше паникьосало така, както и мен. Добре ли си? Попита Джейми. Скит. Уморена. Съм, Джейми. Съжалявам. Съвсем отскоро съм пак на себе си. Той внимателно ме погледна. Не изглеждаш много добре. Какви ги върших? От доста време не съм се мила. Виж какво, добре съм. Трябва да отидеш да хапнеш нещо. Бледа си. Не се безпокой за мен. Ще ти донеса нещо за ядене, рече Ян. Ти гладен ли си, момче? Ами. Не, не съвсем. Погледнах бързо Джейми. Той винаги беше гладен. Прати някой друг, казах на Ян и стиснах по-здраво ръката му. Разбира се. Лицето му беше спокойно, но забелязах в него изненада и безпокойство. Уес, би ли донесъл малко храна? И нещо за Джейми. Сигурен съм, че ще огладне, докато се върнеш. Вгледах се в лицето на Джейми. Беше зачервено и потно, но очите му блестяха. Нямаше да му стане нищо, ако го оставя за няколко минута. Джейми, ще имаш ли нещо против, ако отида да си измия лицето? Чувствам се малко мръсна. Той се намръщи от фалшивите нотки в гласа ми. Разбира се, че не. Отново дръпнах Ян за ръка, докато се изправях. Веднага се връщам. Наистина. Той се усмихна на не особено сполучливата ми шега. Усетих нечий поглед върху себе си, докато напусках стаята. Не разбрах дали е на Джаред или на доктора. Не ме интересуваше. Сега в коридора беше останал само Джеб. Другите се бяха разотишли, уверили се, може би, че Джейми е добре. Джеб наведе с любопитство глава на една страна, опитвайки се да разбере какво правя. Изненада се, че ме вижда да напускам Джейми толкова скоро и така внезапно. Той също беше чул фалшивото ми извинение. Минах покрай любопитния му поглед, като продължих да влача Ян с мен. Завлякох го обратно в пещерата, където се срещаха тунелите на всички жилищни помещения. Вместо да продължим към главния площад, аз го замъкнах в един от тъмните коридори, който избрах на посоки. Беше празен. Скит, какво? Трябва да ми помогнеш, Ян. Гласът ми беше напрегнат, почти истеричен. На твое разположение съм. Знаеш го. Хванах лицето му с ръце и се вгледах в очите му. В тъмното почти не виждах синия отблясък в тях. Трябва да ме целунеш, Ян. Веднага. Моля те. Глава 42. Принудена. Ян зяпна от изненада. Ти. Какво? След малко ще ти обясня. Не постъпвам честно с теб, но... Те моля. Просто ме целуни. Няма ли да се разстроиш? Мелани няма ли да ти се разсърди? Ян. Проплаках аз. Моля те. Все още объркан, той сложи ръце на кръста ми и ме притисна до себе си. Гледаше ме така тревожно, че се запитах дали дори това щеше да помогне. Нямах нужда от ласки, но може би той имаше. Затвори очи и се наведе към мен. Направи го някак машинално, като че ли по навик. Устните му докоснаха леко моите само веднъж и после се отдръпна, за да ме погледне със същото тревожно изражение. Нищо. Не, Ян. Целуни ме истински. Така, като че ли. Като че ли се опитваш да си изкараш плесница. Разбираш ли? Не. Какво има? Първо ми кажи.
Обгърнах врата му с ръце. Почувствах се странно. Изобщо не бях сигурна как се прави това. Повдигнах се на пръсти и същевременно придърпах главата му надолу, докато устните му докоснаха моите. Този номер нямаше да мине със същество от някой друг вид. Мозъкът му нямаше да бъде така лесно завладян от тялото. Приоритетите на другите видове са подредени в по-добра последователност. Обаче Ян беше човек и тялото му откликна. Притиснах устните си към неговите и придърпах още по-силно врата му, когато забелязах, че първата му реакция беше да се отдръпне от мен. Спомних си как предишния път се бяха движили устните му и сега се опитах да го повторя. Устните му се разтвориха заедно с моите и изпитах странно чувство на задоволство от успеха си. Хванах долната му устна между зъбите си и чух от гърлото му да се изтръгва плътен, див звук на изненада. След това не се наложи да правя повече опити. Едната ръка на Ян хвана лицето ми, а другата ме сграбчи през кръста и ме притисна така плътно, че трудно можех да си поема дъх. Задъхах се, но и с него стана същото. Дъхът му се смеси с моя. Усетих каменната стена зад гърба си и се опрях в нея. Той се възползва от това, за да ме притисне още по-плътно. Всяка част от тялото ми беше прилепнала към неговото тяло. Бяхме само двамата, и то така плътно притиснати един към друг, че едва ли можехме да се броим за две тела. Бяхме само ние двамата. Никой друг. Бяхме сами. Ян усети, когато аз се отказах. Вероятно беше очаквал да стане така и не беше изцяло завладян от тялото си, както си бях въобразявала. Отдръпна се леко, веднага след като отпуснах ръце, но лицето му все още беше близо до моето и върхът на носа му докосваше моя. Съвсем отпуснах ръце и той пое дълбоко въздух. Бавно смъкна ръце от мен и ги постави на раменете ми. «Обясни ми», каза Ян. «Тя не е тук», прошепнах все още задъхана. «Не мога да я намеря. Дори и сега». «Мелани ли?» «Не я чувам. Как мога да се върна при Джейми? Той ще разбере, че го лъжа. Как мога да му кажа, се съм загубила сестра му? Ян, та той е болен. Не мога да му кажа това. Ще се разстрои и ще му бъде по-трудно да се възстанови. Аз...» Ян сложи пръсти върху устните ми. Ше-ше-те. Добре. Не мисли за това. Кога я чу за последен път? О, Ян. Беше веднага, след като видях. Това в болницата. И тя се опита да ги защити. Аз и креснах. Казах. Казах и да се махне. От тогава не съм я чувала. Не мога да я намеря. Ше-ше-те, рече отново той. По-спокойно. Добре. Кажи сега какво всъщност искаш. Знам, че не искаш Джейми да се разстрои, но независимо от това той ще се оправи. Затова помисли дали за теб няма да е по-добре, ако... Не, не мога просто да изтрия Мелани. Не мога. Няма да е правилно. Това би превърнало и мен в чудовище. Добре де, добре. Тихо. Значи трябва да я намерим. Закимах енергично с глава. Той отново пое дълбоко въздух. В такъв случай ще имаш нужда. Наистина да бъдеш обладана, така ли? Не знам какво искаш да кажеш. Обаче се опасявах, че знам. Да целуна Ян беше едно, дори може би щеше да е приятно, ако не бях толкова силно разтревожена, но нещо повече. Щеше да е по-сложно. Бих ли могла? Мел щеше да побеснее, ако използвах тялото и по този начин. Това ли трябваше да направя, за да я намеря? Ами Ян, би било толкова нечестно спрямо него. Веднага се връщам, обеща той. Стой тук. Той ме притисна към стената за по-голяма убедителност, а след това бързо се отдалечи по коридора. Беше ми трудно да се подчиня. Исках да го последвам, да видя какво ще направи и къде ще отиде. Трябваше да поговорим за това. Трябваше внимателно да премисля. Обаче нямах време. Джейми ме чакаше с въпроси, на които не можех да отговоря с лъжи. Не, не чакаше мен, той чакаше Мелани. Как можах да направя това? Ами ако тя наистина си е отишла? Мел, върни се. Мелани, Джейми има нужда от теб. Не от мен. Ти си му нужна. Той е болен. Мел, чуваш ли ме? Джейми е болен? Говорех си сама. Никой не ме чуваше. Ръцете ми трепереха от страх и напрежение. Нямаше да мога да чакам дълго тук. Чувствах, че ще се пръсна от напрежение. Най-сетне чух стъпки. И гласове. Ян не беше сам. Почувствах се напълно объркана. Просто приеми това като. Един експеримент, казваше Ян. Да не си се побъркал. Отвърна Джаред. Това някаква нескопосана шега ли е?
Стомахът ми се сви. Да ме обладае. Това беше имал предвид Иън. Кръвта се върна в лицето ми, гореща като треската на Джейми. Какво правеше Иън с мен? Исках да избягам, да се скрия някъде по-добре, отколкото в последното ми скривалище, някъде, където никога няма да ме намерят, колкото и фенери да използват. Обаче краката ми трепереха и не можех да помръдна. Иън и Джаред се появиха там, където се срещаха тунелите. Лицето на Иън беше безизразно. Беше сложил ръка на рамото на Джаред и го насочваше, почти го блъскаше напред. Джаред го гледаше ядосан и недоумяващ. От тук, рече Иън и го накара да пристъпи към мен. Аз се притиснах още по-плътно към скалата. Джаред ме видя, видя измъчената ми физиономия и спря. Скит, какво означава това? Хвърлих на Иън поглед, изпълнен с укор, а после се опитах да срещна очите му. Не можах. Вместо това се загледах в краката си. Загубих Мелани, прошепнах аз. Загубила си я. Закимах съкрушена. Гласът му прозвуча суров и гневен. Как? Не съм сигурна. Накарах я да млъкне. Но тя винаги се връща. Винаги преди. Сега не мога да я чуя. А Джейми? Няма ли я? Усетих неизказана мъка в гласа му. Не знам. Не мога да я намеря. Последва дълбока въздишка. Защо Иън мисли, че трябва да те целуна? Не да целунеш мен, казах аз с такъв слаб глас, че самата едва се чух. Да целунеш нея. Тя се разстрои най-много, когато ни целуна. Преди. Нищо не я беше карало да изплува така на повърхността, както тогава. Може би. Не. Не е нужно да го правиш. Ще се опитам сама да я намеря. Продължавах да гледам в краката си и видях, че пристъпи към мен. Мислиш, че ако я целуна? Дори не можах да кимна. Опитах се да преглътна. Почувствах познати ръце да докосват врата ми и да се спускат към раменете ми. Сърцето ми започна да бие толкова силно, че се запитах дали той го чува. Чувствах се много неловко от начина, по който го бях принудила да ме докосне. Ами ако си помисли, че е номер, че идеята е моя, а не на Иън. Запитах се дали той още там и ни наблюдава. Дали това няма да е прекалено мъчително за него. Както предполагах, едната му длан продължи да се спуска надолу по ръката ми към китката, оставяйки огнена следа след себе си. Другата щеше да ме хване под брадичката и да повдигне лицето ми. Бузата му се притисна до моята. Там, където се докосвахме, кожата пареше. Чух го да шепне в ухото ми. Мелани, знам, че си там. Върни се при мен. Бузата му бавно се плъзна обратно, а брадичката му се извина една страна така, че устата му покри моята. Опита се леко да ме целуне. Бях сигурна, че се опита. Но от намерението му не излезе нищо, също както преди. Усещах огъня по тялото си навсякъде, защото той беше навсякъде. Ръцете му се плъзгаха по кожата ми и я изгаряха. Устните му опитваха вкуса на всеки сантиметър от лицето ми. Каменната стена притискаше гърба ми, но не усещах болка. Не чувствах нищо друго, освен паренето. Вплетох пръсти в косата му и го придърпах към себе си така, сякаш можеше да бъдем още по-близо един до друг. Краката ми обвиха кръста му. Стената ми даваше нужната опора. Езикът му се преплете с моя и в мозъка ми не остана част, която да не е завладяна от обзелото ме безумно желание. Той отдръпна устните си и отново притисна с тях ухото ми. Мелани Страйдър. Почти извика той в ухото ми. Ти няма да ме изоставиш. Не ме ли обичаш? Докажи го. Докажи го. Подяволите, Мел. Върни се отново тук. Устните му отново нападнаха моите. Ах, простена едва чуто тя в главата ми. Не ми дойде на ум да я поздравя. Направо изгарях. Огънят си проправи път до нея, там, в малкото кътче, в което тя лежеше почти безчувствена. Ръцете ми сграбчиха тениската на Джаред и я извиха. Това беше тяхна идея. Не бях им казала какво да правят. Ръцете му изгаряха кожата на гърба ми. Джаред. Прошепна тя. Опита се да се ориентира, но общият ми мозък беше толкова объркан. Усетих мускулите на корема му под дланта си. Ръцете ми останаха силно притиснати между двамата. Какво? Къде? Мелани се съпротивляваше. Отдръпнах устните си, за да си поема дъх, и почувствах как неговите веднага се плъзнаха надолу по врата ми. Зарових лице в косата му и вдишах аромата й. Джаред. Джаред. Не. Ръцете на корема му станаха твърди и гневни. Пръстите се забиха в кожата му и го отблъснаха с всичка сила. Не.
изкрещя през устните ми тя. Джаред я хвана за ръцете и ме подпря на стената, преди да успея да падна. После бавно започнах да се смъквам покрай нея. Мел, Мел, какво правиш? От гърдите му се изтръгна въздишка на облегчение. Знаех си, че можеш да го направиш. Ах, Мел. Той отново я целуна, целуна устните, контролирани сега от нея, и двете усетихме вкуса на сълзите, които се стичаха по лицето му. Тя го ухапа. Джаред отскочи назад, а аз окончателно се смъкнах като чувал с картофи на пода. Джаред избухна в смях. Да, това е моето момиче. Тя е още в теб, нали, Скит? Да, отвърнах, едва поемайки си дъх. Какво, по дяволите, става, Скит? Кресна ми тя. Къде беше? Имаш ли представа какво трябваше да изтърпя, за да те намеря? Да, виждам, че наистина страдаш. О, ще продължавам да страдам, обещах аз. Вече усещах какво ще последва. Също както преди. Тя се зарови с най-голяма бързина в мислите ми. Джейми. Точно това се опитвам да ти кажа. Той има нужда от теб. Тогава защо не сме при него? Защото може би е все още малък, за да гледа такива неща. Продължи да рови в мислите ми. О, Иън също. Радвам се, че съм пропуснала тази част. Тревожех се. Не знаех какво да правя. Е, добре, хайде да тръгваме. Мел. Попита Джаред. Тя е тук. Бясна е. Иска да види Джейми. Джаред ме подхвана с ръка и ми помогна да се изправя. Можеш да се сърдиш колкото си искаш, Мел. Само не ходи никъде. Колко дълго ме нямаше? В продължение на 3 дни. Къде бях? Попита внезапно, снижавайки глас тя. Ти не знаеш ли? Нещо не мога да си спомня. Ние потреперихме. Добре ли си? Попита Джаред. Горе-долу. Преди тя ли ми говореше на глас? Да. Тя може ли? Ти можеш ли да я оставиш да говори? Въздъхнах. Вече се чувствах много изтощена. Мога да опитам. Затворих очи. Можеш ли да минеш без мен? Попитах я. Можеш ли да му говориш? Аз? Как? Къде? Опитах се да се отдръпна колкото е възможно по-навътре в главата. Хайде, прошепнах аз. Тук. Мелани явно се мъчеше да се освободи, но не успяваше. Изведнъж устните на Джаред силно притиснаха моите. Отворих изненадана очи. Неговите, изпъстрени в жълто, също бяха отворени само на сантиметър от моите. Тя рязко отдръпна главата ни. Престани. Не я докосвай. Той се усмихна и около очите му се появиха безброй малки бръчици. Здравей, скъпа. Това не е смешно. Опитах се отново да дишам. Тя не се смее. Той остави ръката си около кръста ми. Излязохме на кръстовището, където се пресичаха тунелите, но там нямаше никой. Иън не се виждаше никъде. Предупреждавам те, Мел, рече, все още широко усмихнат Джаред. Нарочно я дразнеше. По-добре да стоиш тук. Не давам никакви гаранции какво ще направя или няма да направя, за да те върна обратно. Потръпнах. Кажи му, че ще го удуша, ако те докосне отново по този начин. Но и нейната заплаха не прозвуча сериозно. В момента се заканва, че ще те убие, казах му аз. Но мисля, че по-скоро се шегува. Той отново се засмя с облегчение. Ти си непрекъснато сериозна, Скит. Шегите ти не са смешни, отвърнах аз. Поне не за мен. Джаред пак се засмя. Ах, каза Мелани, ти страдаш. Ще се опитам да не ми проличи пред Джейми. Благодаря ти, че ме върна. Няма да те изтрия от главата си, Мелани. Съжалявам, че не мога да ти дам повече от това. Благодаря ти. Какво казва тя? Ние просто се сдобряваме. Защо не можеше да говори преди, когато ти се опита да я оставиш да говори сама? Не знам, Джаред. Очевидно няма достатъчно място и за двете. Изглежда, че не мога да се отдръпна напълно от пътя й. Той като. Не е като да задържиш дъха си, а все едно да се опиташ да накараш сърцето си да престане да бие. Не мога да направя така, че да не съществувам. Не знам как. Той не отговори и аз усетих пулсираща болка в гърдите. Колко ли би се радвала тя, ако можех да измисля как да изчезна. Мелани искаше да. Не да ми противоречи, а да ме накара да се почувствам по-добре. Мъчеше се да намери думи, за да смекчи мъката ми. Обаче не ги намираше. Но Иън сигурно ще е напълно сломен. И Джейми. Ще липсваш и на Джеб. Тук имаш толкова много приятели. Благодаря.
Зарадвах се, че бяхме отново в стаята ни. Трябваше да помисля за нещо друго, преди да започна да плача. Сега не беше време за самосъжаление. Имаше по-важни неща от тързанията на сърцето ми, което отново беше разбито. Глава 43. Докарана до полуда. Представих си го отстрани. Изглеждах неподвижна като статуя. Бях скръстила ръце на гърдите, лицето ми беше безизразно, а дишането така повърхностно, че гръдният кош изобщо не помръдваше. Обаче вътрешно се разкъсвах, като че ли частиците на атомите ми си бяха разменили полюсите и сега се блъскаха едни в други. Връщането на Мелани не го беше спасило. Единственото нещо, което можех да направя, беше да не чакам. Коридорът пред стаята беше пълен с хора, Джаред, Кайл и Ян се бяха върнали с празни ръце от отчаяната си акция. Охладител за лед, това беше всичко, което носеха, след трите дни, в които бяха рискували живота си. Труди правеше компреси и ги слагаше на челото на Джейми, отзад на врата и на гърдите му. Дори ледът да намаляваше до някъде треската, колко време щеше да мине, докато всичкият се стопи? Един час. Повече. По-малко. След колко време Джейми отново щеше да започне да агонизира. Аз трябваше да му слагам компресите следа, но не можех да се помръдна. Ако бях опитала, щях да се разпадна на микроскопични парченца. Нищо ли? Попита тихо докторът. Проверихте ли? Навсякъде, където ни дойде на ум, прекъсна го Кайл. Не е същото като с болко успокояващите и опиатите. Много хора ги държаха скрити. Антибиотиците не се криеха. Сега тях просто ги няма, докторе. Джаред само се взираше в зачервеното лице на момчето на леглото. Ще се пребори. Той е корав. Не казах нищо в отговор. Всъщност дори не го слушах какво казва. Докторът коленичи до Труди и наведе надолу брадичката на Джейми. Взе една купа, загреба малко от ледената вода в охладителя и я наля внимателно, малко по малко в устата на Джейми. Всички чухме как той преглъща смъка. Обаче не отвори очи. Чувствах се така, като че ли никога повече няма да мога да се движа. Че ще се превърна в част от каменната стена. Исках да съм камък. Ако изкопаеха за Джейми дупка в голата пустиня, трябваше и мен да сложат в нея. Не е достатъчно, рече сърдито Мелани. Аз бях отчаяна, но тя беше бясна. Опитаха се. Опитването не решава нищо, Джейми няма да умре. Трябва отново да излязат навън. С каква цел? Дори и да намерят вашите някогашни антибиотици, какви са шансовете те още да са годни? А и те вършат само половинчата, недостатъчна работа. Той няма нужда от вашите лекарства. Нужно му е нещо повече от тях. Нещо, което наистина да подейства. Дишането ми се ускори и стана по-дълбоко, когато идеята ме осени. Той има нужда от моите лекарства. Смел бяхме поразени от мисълта колко очевидно беше това и колко просто. Неподвижните ми устни се разтвориха. Джейми има нужда от истински лекарства. Такива, каквито имат душите. Трябва да му ги доставим. Докторът ме погледна намръщен. Та ние дори не знаем как действат тези неща. Има ли значение? Част от гнева на Мелани се промъкна в гласа ми. Важното е, че наистина действат. Те могат да го спасят. Джаред се вторачи в мен. Почувствах върху себе си погледите на Ян, на Кайл и на всички останали в стаята. Обаче виждах само Джаред. Не можем да се здобием с тях, Скит, каза с примирение Джеб. Беше се предал. Можем да ходим само в изоставени места. В болниците винаги има много от вашите. По 24 часа в денонощието. Твърде много очи. Няма да помогнем с нищо на Джейми, ако ни хванат. Ама разбира се, рече с твърд глас Кайл. Стоношките с удоволствие ще излекуват тялото му, когато ни намерят тук. И ще го направят един от тях. Това ли е целта ти? Извърнах се и погледнах гневно едрия мъж, който подигравателно ми се усмихваше. Почувствах как мускулите ми се стегнаха и се наведох напред. Ян сложи ръка на рамото ми, като да ме задържи. Едва ли щях да направя някакво агресивно движение към Кайл, но може и да грешах. Бях твърде далеч от нормалното си състояние. Когато заговорих, гласът ми бе убийствено спокоен и равен. Трябва да има начин. Джаред закима с глава. Може би някое малко място. Пушката ще вдигне прекалено много шум, но ако сме достатъчно много да надделеем над тях, бихме могли да използваме ножове. Не. Казах аз и разперих уплашено ръце. Не. Нямах това предвид. Не да убивате.
Никой не ме слушаше. Джеб започна да спори Джаред. Няма начин, момче. Някой ще се обади на търсачите. Дори да успеем да влезем и да се измъкнем след това, подобно нещо ще ги накара да стоварят върху нас цялата си мощ. Ще ни е трудно дори да се измъкнем, а и те ще ни преследват. Почакайте. Не можете ли? Те продължаваха да не ме слушат. Не искам момчето да умре, но не можем да рискуваме живота на всички заради един човек, каза Кайл. Хората тук умират, случва се. Не можем да си загубим напълно ума, за да спасим едно момче. Искаше ми се да го удуша, да прекъсна въздуха му, за да престане да говори. И то аз, а не Мелани. Аз исках да направя така, че лицето му да стане тъмно-червено. Мелани изпитваше същото, но съзнавах, че голяма част от желанието за насилие идваше от мен. Трябва да го спасим, обадих се този път по-силно. Джеб ме погледна. Не, не можем просто да влезем там и да попитаме. Точно в този момент прозрях още една много проста и очевидна истина. Вие не можете, но аз мога. В стаята настъпи гробна тишина. Бях завладяна от привлекателността на плана, зародил се в главата ми, от неговото съвършенство. Говорех главно на себе си и на Мелани. Тя беше впечатлена. Това ще свърши работа. Можем да спасим Джейми. Те не са мнителни. Дори и фактът, че изобщо не мога да лъжа, няма да ги накара да се усъмнят в каквото и да било. Те няма да се вслушват в мен, за да разберат дали не ги лъжа. Разбира се, аз съм една от тях. Ще направят всичко, за да ми помогнат. Ще кажа, че съм се наранила, докато съм била на екскурзия или нещо подобно, а после ще измисля някакъв начин да остана сама и да взема толкова, колкото мога да скрия в себе си. Помислете върху това. Мога да взема достатъчно, за да излекувам всеки тук. Ще ни стигне за години напред. И Джейми ще се оправи. Защо не се сетих по-рано? Може би нямаше да е твърде късно дори за Уолтер. Погледнах ги със светнали очи. Планът ми беше направо безупречен. За мен той беше толкова безупречен, толкова правилен и толкова очевиден, че ми трябваше твърде много време, за да разбера какво е изписано на лицата им. Ако Кайл не беше го казал така ясно, вероятно щеше да ми е нужно още повече време. Омраза. Подозрение. Страх. Дори безизразната физиономия на Покерджия на Джеб беше достатъчна. Очите му бяха пълни с подозрение. Всяко лице казваше не. Те са побъркани. Не могат ли да разберат как това би могло да помогне на всички ни? Те не ми вярват. Мислят, че ще им навредя, че ще навредя на Джейми. Моля ви, прошепнах аз. Това е единственият начин да го спасим. Оказа се много търпеливо, нали? Процеди през зъби Кайл. Добре прецени момента, а? Потиснах обзелото ме отново желание да го удуша. Докторе. Примолих се аз. Той не ме погледна в очите. Дори ако има някакъв начин да те оставим да излезеш навън, Скит. Аз просто не мога да се доверя на лекарства, които не са ми известни. Джейми е кораво момче. Организмът му ще се пребори. Ние ще излезем отново, Скит, рече тихо Ян. Ще намерим нещо. Няма да се връщаме, докато не намерим. Това не е достатъчно. Очите ми се напълниха със сълзи. Погледнах единствения човек, който може би изпитваше също толкова силна болка, колкото и аз. Джаред, ти знаеш. Знаеш, че никога няма да позволя нещо да навреди на Джейми. Знаеш, че мога да го направя. Моля те. Той ме изгледа продължително. После се вгледа един по един в лицата на другите, на Джеб, на доктора, на Кайл, на Ян, на Труди. Погледна и навън в коридора към смълчалите се хора, чието лица казваха същото, каквото и това на Кайл, Шарен, Вайолет, Лусина, Рид, Джефри, Хит, Хайди, Анни, Аран, Уес, Лили, Карл. Приятелите ми се бяха смесили с враговете ми и всички имаха едно и също изражение като това на Кайл. Той погледна и хората зад тях, които не можех да виждам. После премести погледа си върху Джейми. В стаята не се чуваше никой да диша. Не, Скит, каза тихо Джаред. Не. Останалите въздъхнаха с облегчение. Коленете ми се подкосиха. Полетях напред и издърпах ръката си от ръцете на Ян, когато той се опита да ме задържи. Пропълзях до Джейми и избутах с лакът Труди. Смълчаните хора в стаята наблюдаваха. Взех компреса от главата му и го напълних с топящия се лед. Не вдигнах очи към погледите, които усещах с кожата си. И без това не можех да виждам, защото сълзите замрежваха очите ми. Джейми, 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 занареждах аз.
Джейми, Джейми, Джейми. Не можех да направя нищо друго, освен да повтарям името му и да проверявам от време на време компреса, за да разбера дали е дошло време за смяна. Чух ги постепенно да се разотиват. Чувах гласовете им, повечето гневни, които затихваха из коридорите. Обаче не можех да различа думите. Джейми, Джейми, Джейми. Джейми, Джейми, Джейми. Иан коленичи до мен, когато стаята почти се изпразни. Знам, че ти не би. Но Скит, те ще те убият, ако се опиташ, прошепна той. След това, което се случи. В болницата. Страхуват се, че имаш основателна причина да ни унищожиш. Както и да е, той ще се оправи. Не губи надежда. Аз погледнах настрани и той излезе. Съжалявам, дете, каза Джеп, след като той се отдалечи. Джаред също напусна. Не го чух да излиза, но знаех, че вече не е в стаята. Стори ми се, че така е правилно. Той не обичаше Джейми толкова, колкото нас. Беше го доказал. Трябваше да си върви. Докторът остана и продължи да гледа безпомощно. Не го погледнах. Дневната светлина бавно избледня, стана оранжева, а после сива. Ледът се стопи и свърши. Джейми отново гореше жив под ръцете ми. Джейми, Джейми, Джейми. Продължих да нареждам. Гласът ми прегракна, но не можех да спра. Джейми, Джейми, Джейми. В стаята стана тъмно. Не виждах лицето му. Щеше ли да си отиде през нощта? Дали не бях видяла лицето му живо за последен път? Сега произнасях шепнешком името му и чувах как докторът тихо похърква. Не спирах да бърша тялото му с влажната кърпа. Тя изсъхваше бързо, но все пак го охлаждаше малко. Стори ми се, че вече не е толкова горещо. Започнах да вярвам, че няма да умре през нощта. Но нямаше да мога безкрайно да го задържам. Щеше да се измъкне от мен. Може би утре, или на следващия ден. И после аз също щях да умра. Нямаше да живея без Джейми. Джейми, Джейми, Джейми. Проплака Мелани. Джаред ни няма доверие. И двете си го помислихме едновременно. И се натъжихме още повече. Продължаваше да е тихо. Не чувах нищо, което да ме накара да се ослушам. После изведнъж докторът извика. Викът му беше приглушен, като че ли викаше с възглавница върху устата. Отначало очите ми не можеха различат очертанията в тъмното. Докторът странно се извиваше. И като че ли беше станал прекалено голям, като че ли имаше твърде много ръце. Беше ужасно. Надвесих се над неподвижното тяло на Джейми, за да го защитя, каквото и да се случи. Не можех да избягам, докато той продължаваше да лежи безпомощен. Усещах как сърцето ми се блъска в ребрата. После ръцете престанаха да се размахват. Хъркането на доктора се възобнови и стана по-силно и по-плътно отпреди. Той се смъкна на земята. От тялото му се отдели една фигура и се изправи в тъмното. «Хайде да тръгваме», прошепна Джаред. «Нямаме време за губене. Сърцето ми за малко да се пръсне. Той ни вярва». Скочих на крака. «Какво направи на доктора?» «Хлороформ. Няма да го държи дълго». Обърнах се бързо и полях внимателно Джейми с вода, наквасвайки дрехите и дюшека му. Той не помръдна. Може би така щеше да му бъде по-прохладно, докато се събуди докторът. «Следвай ме». Тръгнах плътно след него. Движехме се мълчаливо. Почти се докосвахме, почти тичахме, но не съвсем. Джаред се придържаше плътно към стената и аз правех същото. Спря, когато стигнахме осветената от луната пещера градина. Беше пуста и в нея цареше тишина. За пръв път можах да видя ясно Джаред. Беше приметнал пушката през рамо, а на кръста си имаше нож в ножница. Протегна ръце и видях, че държи парче тъмен плат. Веднага разбрах. Да, завържи ми очите, побързах да кажа шепнешком аз. Той кимна и аз затворих очи, докато връзваше кърпата върху тях. И без нея щях да ги държа затворени. Джаред я завърза на стегнат възел. Когато приключи, бързо се завъртях веднъж, а после още веднъж. Ръцете му ме спряха. Достатъчно, рече той. После ме хвана по-здраво и ме повдигна от земята. Ахнах от изненада, когато ме приметна през рамо. Увиснах прегъната на две върху него, а главата и гърдите ми висяха над гърба му, до пушката. Държеше краката ми, притиснати до гърдите си, и вече се движеше. Докато тичаше, главата ми подскачаше, а лицето ми се триеше в ризата му при всяка негова стъпка. Нямах представа в каква посока се движим. Не се опитвах да отгатна, да преценя или да усетя.
Съсредоточих се само върху подскачането от стъпките му и ги броях. 20, 21, 22, 23. Когато пътят започна да се спуска надолу, го усетих да се навежда напред, а после тръгна нагоре. Опитах се да не мисля за това. 412, 413, 415. Разбрах кога излязохме навън. Усетих в ноздрите си сухия, чист вятър на пустинята. Въздухът беше горещ, макар да наближаваше полунощ. Той ме свали от себе си и ме постави на крака. Теренът е равен. Ще можеш ли да бягаш с завързани очи? Да. Хвана ме здраво за лакътя и тръгна, налагайки жестоко темпо. Не беше лесно. От време на време ме подхващаше, преди да успея да падна. Постепенно започнах да свиквам и да пазя по-добре равновесие, минавайки през малки вдлъбнатини и издатини. Тичахме, докато и двамата започнахме едва да си поемаме дъх. Ако стигнем до джипа, ще бъдем в безопасност. Джипа? Обхвана ме странна носталгия. Мел не беше виждала джипа от първия етап на онова гибелно пътуване до Чикаго и не знаеше, че е оцелял. Ако не успеем? Попитах аз. Ще ни хванат. Ще те убият. Иън е прав. Затова опитах се да тичам по-бързо. Не за да спася живота си, а защото бях единствената, която можеше да спаси живота на Джейми. Отново се спънах. Ще взема да ти сваля превръзката. Ще бягаш по-бързо. Сигурен ли си? Не дай да се оглеждаш. Става ли? Обещавам. Той раздърпа възлите зад главата ми. Когато плътът падна от очите ми, започнах да гледам само в краката си. Положението стана много по-различно. Лунната светлина беше ярка, а пясъкът много гладък и блед. Джаред пусна ръката ми и затича по-бързо. Сега го следвах с лекота. Бягането на дълги разстояния беше познато за тялото ми. Тичах с всички сили. Не можех да поддържам безкрайно това темпо, но щях да дам всичко от себе си преди да падна на земята от изтощение. Чуваш ли нещо? Попита той. Ослушах се. Чух само шума от стъпките ни. Не. Той одобрително изсумтя. Тичахме още един час. Започнах полека да забавям ход и той направи същото. Устата ми изгаряше за вода. Нито за миг не бях вдигнала очи от земята, затова се стреснах, когато той сложи ръка върху очите ми. Спънах се и Джаред престана да бяга. Продължи да върви, като ме подкрепеше. Вече сме добре. Точно отпред. Продължи да държи ръката си върху очите ми и ме избута напред. Чух, че стъпките ни отекват от нещо. Тук пустинята не беше така равна. Влизай вътре. Ръката му изчезна. Беше почти толкова тъмно, колкото и с ръката върху очите ми. Друга пещера. Не беше дълбока. Ако се обърнах, можех да погледна навън. Не се обърнах. Видях очертанията на джипа в тъмното. Изглеждаше точно такъв, какъвто си го спомнях, макар никога да не го бях виждала. Промъкнах се през вратата и седнах. Джаред вече беше заел мястото си зад вулана. Наведе се и отново завърза превръзката на очите ми. Не мърдах, за да стане по-лесно. Шумът на мотора ме стресна. Стори ми се прекалено заплашителен. Сега щеше да има толкова много хора, които не трябваше да ни открият. Дадохме малко на заден ход, а после усетих вятъра в лицето си. Зад джипа се чуваше някакъв странен звук, който не отговаряше на спомените на Мелани. Отиваме в Тусон, каза ми той. Там никога не сме имали акция, твърде близко е. Но нямаме време за друго. Знам къде има една малка болница, която не е много навътре в града. Не Сейнт Мери, нали? Той усети тревогата в гласа ми. Не, защо? Познавам някого там. Замълча за минута. Ще те познаят ли? Не, никой няма да разпознае лицето ми. Ние нямаме хора, които се издирват, както е било при вас някога. Добре. Обаче той ме накара да се замисля за вида си. Преди да успея да изкажа притесненията си, взе ръката ми и сложи нещо много малко в нея. Дръж това винаги да ти е под ръка. Какво е? Ако разберат, че си с нас, ако решат да поставят някой друг в тялото на Мелани, сложи това в устата си и силно го схрускай. Отрова. Да. Замислих се за минута, а после се засмях. Не можах да се сдържа. Нервите ми не издържаха от притеснение. Няма нищо смешно, Скит, ядоса се той. Ако не можеш да го направиш, ще трябва да те върна обратно.
Не, не, мога. Опитах се да се взема в ръце. Знам, че мога. Точно за това се смея. Не разбирам какво му е смешното, рече строго той. Не виждаш ли? Никога не съм била способна да го направя за милиони мои себе подобни. Дори и за собствените ми деца. Винаги съм се страхувала от окончателната смърт. Но мога да го направя за едно дете от друг вид. Отново се засмях. В това няма никаква логика. Обаче не се тревожи. Мога да умра, за да защитя Джейми. Вярвам, че ще направиш тъкмо това. За момент настъпи мълчание, а после си спомних как изглеждах. Джаред, не изглеждам както трябва, за да вляза в болница. Имаме по-подходящи дрехи, скритив. Не толкова биеща на очи кола. Точно натам сме се отправили сега. Остават още около 5 минути. Нямах това предвид, но той беше прав. Тези дрехи наистина не бяха никак подходящи. Щях да говоря с него по-късно за останалото. Първо трябваше да се видя как изглеждам. Джипът спря и той свали превръзката. Не е нужно да гледаш надолу, каза ми Джаред, когато автоматично наведох глава. Тук няма нищо, което да ни издаде, в случай, че това място бъде разкрито. Не беше пещера, а скално свлачище. Почвата под няколко от по-големите скали беше внимателно изровена така, че никой да не заподозре, че под тях може да има нещо друго, освен пръст и подребни камъни. Джипът вече беше паркиран в една тясна ниша. Вратата беше така близо до скалата, че трябваше да мина отзад, за да изляза. Върху бронята беше закрепено нещо странно, вериги и две много мръсни чергила, целите разпокъсани. От тук, рече Джаред и ме поведе към една тъмна пукнатина малко по-ниска от него. Отмести на страна едно прашно и обезцветило се от мръсотия чергило и започна да рови изкупчината под него. Измъкната ниска с къси ръкави, мека и чиста, все още с етикетите на нея. Откъсна ги и ми я подхвърли. После продължи да рови, докато измъкна чифт спортни панталони. Провери кой размер са, а след това ми подхвърли и тях. Обуй ги. Поколебах се за момент, докато той чакаше, питайки се какъв ми е проблемът. Изнервих се и му обърнах гръб. Измъкнах скъсаната си тениска през главата и я смених толкова бързо, колкото ми позволяваха разтрепераните пръсти. Чух го да се прокашля. А, ще отида да докарам колата. Стъпките му се отдалечиха. Смъкнах изпокъсаните си панталони и обух чисто новите. Обувките ми бяха в окаяно състояние, но те не биеха така на очи. Освен това удобни обувки не се намираха лесно. Мисля, че бях се привързала към тях. Чух наблизо да боботи друг двигател, по-тих от този на джипа. Обърнах се и видях как изпод дълбоката сянка на голяма скала се измъква скромен, не биещ на очи автомобил. Джаред излезе и привърза чергилата от джипа за задната броня на колата. После я приближи до мястото, където стоях, и видях как тежките чергила заличават следите от гумите върху пръста. Едва тогава разбрах за какво служат. Джаред се пресегна през седалката, за да ми отвори вратата. На седалката лежеше раница. Беше плоска и празна. Кимнах мълчаливо. Да, щях да имам нужда от това. Да тръгваме. Почакай, казах аз. Приклекнах, за да се погледна в страничното огледало. Не изглеждах добре. Отметнах стигащата до брадичката ми коса, но не беше достатъчно. Докоснах бузата си и прехапах устни. Джаред, не мога да вляза вътре с такова лице. Посочих дългия, назъбен белег върху кожата ми. Какво? Попита той. Никоя душа не би имала такъв белег. Щяха да го оправят. Ще се чудят къде съм била. Ще задават въпроси. Той отвори широко очи, а после ги присви. Може би трябваше да помислиш за това, преди да те измъкна навън. Ако се върнем сега, ще си помислят, че е било само уловка, за да научиш пътя за излизане. Няма да се върнем без лекарства за Джейми, казах с по-твърд глас. Какво предлагаш да направим тогава, Скит? Попита не толкова рязко той. Ще ми трябва камък, казах с въздишка. Ще трябва да ме удариш. Глава 44, излекувана. Скит. Нямаме време. Бих го направила сама, но няма да е под нужния ъгъл. Няма друг начин. Мисля, че не мога да го направя. Дори заради Джейми. Притиснах здравата си буза колкото можах по-плътно върху облегалката за главата и затворих очи. Джаред държеше груб, голям колкото и умрук камък. Вече 5 минути премерваше тежестта му в ръката си.
Трябва само да смъкнеш първия пласт от кожата, за да прикриеш раната, това е всичко. Хайде, Джаред, трябва да бързаме. Джейми. Кажи му, че аз съм казала да го направи веднага, и то добре. Мел каза да го направиш веднага. И да се погрижиш да е достатъчно силно. Само с един удар. Мълчание. Хайде, Джаред. Той пое дълбоко въздух. Почувствах как въздухът се раздвижи и стиснах по-силно очи. Последва звук, подобен на плясък, и после тупване. Това беше първото нещо, което усетих, а после шокът от удара премина и усетих и болката. Ох! Изохках аз. Не бях имала намерение да издам някакъв звук. Знаех, че от това ще се почувства още по-зле. Но в това тяло ставаха толкова неволни неща. От очите ми изскочиха сълзи и се закашлях, за да сподавя надигналия се в гърлото ми вопъл. След удара главата ми кънтеше и пулсираше. Скит. Мел. Съжалявам. Ръцете му ни обгърнаха и той ни притисна до гърдите си. Няма нищо, проплаках аз. Добре сме. Успя ли да заличиш целия белег? Той ме хвана за брадичката и извърна главата ми. О! Възкликна потресен Джаред. Съсипал съм половината ти лице. Толкова съжалявам. Не, това е добре. Това е добре. Да тръгваме. Добре. Гласът му беше все още слаб, но ме положи внимателно върху облегалката, а после колата изръмжа под нас. В лицето ми задуха ледено студен въздух, който ме стресна и защипа разранената ми буза. Бях забравила какво е усещането, когато климатикът работи. Отворих очи. Спускахме се по дъното на малък пресъхнал поток. Беше по-гладко, отколкото би трябвало да бъде, защото беше внимателно подравнено. Видях как се вие около храстите зад нас. Пред себе си виждах много надалеч. Свалих надолу гледалото за обратно виждане. На бледата лунна светлина лицето ми беше в бяло и черно. Черното беше по цялата ми дясна страна, стичаше се надолу към брадичката, капеше по шията ми и се скриваше под яката на новата ми, чиста тениска. Усетих, че ми се повдига. Добра работа, прошепнах аз. Много ли те боли? Не много, излъгах аз. Няма дълго да ме боли. Колко остава до Тусон? Точно в този момент излязохме на паваш. Беше странно как при вида му усетих, че ме обзема паника. Джаред спря колата в някакви храсти, за да не се вижда отдалеч. Излезе, свали чергилата и веригите от бронята и ги сложи в багажника. Върна се на мястото си и подкара отново колата, като се оглеждаше внимателно, за да се увери, че шосето е празно. Посегна да запали фаровете. Почакай, прошепнах аз. Не можех да говоря по-високо. Тук се чувствах така уязвима. Нека аз да карам. Той ме погледна. Не трябва да изглежда така, като че ли съм вървяла до болницата в този вид. Това ще предизвика твърде много въпроси. Трябва да карам. Ти се скри отзад и ми казвай на къде да се насоча. Има ли нещо, под което да се скриеш? Добре, съгласи се той. Върна колата на заден ход и я вкара колкото е възможно по-навътре в храстите. Добре, ще се скрия. Но ако ни закараш някъде, където не съм ти казал. О! Мелани беше не по-малко от мен изумена от съмненията му. Застреляй ме, казах спокойно аз. Той не отговори. Излезе, като остави двигателя да работи. Прехвърлих се на мястото му. Чух капакът на багажника да се затваря. Джаред седна на задната седалка с дебело одеяло под мишница. Когато излезеш на шосето, зави вдясно, каза той. Колата беше с автоматични скорости, но беше минало доста време и не се чувствах сигурна зад вулана. Карах внимателно, доволна, че все още помня как се шофира. Магистралата беше пуста. Включих се в нея и когато излязох на открито, сърцето ми отново заби тревожно. Включи светлините, обади се Джаред. Беше се излегнал на задната седалка. Заопипвах таблото, докато намеря ключа и запалих фаровете. Сториха ми се ужасно ярки. Не бяхме далеч от Тусон. Виждах жълтото сияние на фона на небето. Отпред бяха светлините на града. Можеш да караш малко по-бързо. Спазвам точно ограничението, заявих аз. Той замълча за момент. Душите не карат ли по-бързо от разрешеното? Засмях се. Смехът ми беше почти истеричен. Спазваме всички правила и закони, включително и тези за движението по пътищата. Светлините станаха повече от жълти, превърнаха се в самостоятелни ярки точки. Зелените табели ни показваха възможностите за излизане от магистралата. Поеми по Inroad. Изпълних нареждането.
Той се стараеше да говори тихо, въпреки че в затвореното пространство на колата и двамата можехме да викаме. Беше ми трудно да карам в този непознат град. Да виждам къщи, блокове и магазини с светещи табели. Да знам, че съм сама сред многото. Представих си как се чувства Джаред. Гласът му беше учудващо спокоен. Но той го беше правил много пъти. Сега на пътя имаше и други коли. Когато фаровете им заливаха със светлината си предното ми стъкло, аз се свивах от ужас. Не се панирай, Скит. Трябва да си силна заради Джейми. Ако не го направиш, планът няма да успее. Мога. Ще успея. Съсредоточих мисълта си върху Джейми и хванах по-уверено кормилото. Джаред ме насочваше през все още спящия град. Лечебното заведение беше в една малка сграда. Някога сигурно е било само лечебница, в която е имало лекарски кабинети, а не истинска болница. Повечето прозорци отпред светеха. В приемната една жена седеше зад бюрото. Не вдигна глава, когато фаровете на колата осветиха сградата. Откарах я в най-тъмния ъгъл на паркинга. Надянах раницата. Не беше нова, но в добро състояние. Чудесно! Оставаше да направя само още едно нещо. Бързо ми дай ножа. Скит. Знам, че обичаш Джейми, но наистина не можеш да го използваш. Ти не си боец. Не за тях, Джаред. Имам нужда от рана. Той охна от изненада. Ти имаш рана. Достатъчно е. Имам нужда от рана като на Джейми. Не знам много за лечителството. Трябва да разбера какво точно да направя. Щях да го направя по-рано, но не бях сигурна, че ще мога да карам. Не, не пак. Дай ми веднага ножа. Някой ще забележи, ако не вляза скоро вътре. Джаред трескаво мислеше. Както беше казал Джеб, той беше най-добрият, защото схващаше какво трябва да се направи, и то бързо. Чух металния звук от измъкването на ножа от ножницата. Бъди внимателна. Гледай да не е много дълбока. Искаш ли ти да го направиш? Той пое рязко въздух. Не. Добре. Взех страховития нож. Имаше тежка дръжка, беше много остър и завършваше с тънко острие. Не му мислих много. Не исках да си дам време да се плаша. Трябваше да го направя на ръката, а не на крака, това беше всичко. Замислих се, докато реша. По коленете имах белези от рани. Не исках да скривам и тях. Изпънах напред лявата си ръка. Тя трепереше. Подпрях я на вратата, а после извих глава, за да мога да захапя облегалката за главата. Държах непохватно, но здраво дръжката на ножа в дясната си ръка. Опрях острието върху кожата на ръката, за да не пропусна. После затворих очи. Джаред дишаше прекалено тежко. Трябваше да бързам, за да не ме спре. Просто си представи, че е лопата, която се забива в земята, казах си аз. Забих ножа в ръката си. Облегалката за главата заглуши писъка ми, но въпреки това беше много силен. Ножът падна от ръката ми, измъкна се болезнено от мускула и издрънча на пода. Скит. Прошепна Джаред. Още не бях в състояние да му отговоря. Помъчих се да заглуша следващите писъци. Усетих, че болката идва. Добре, че не го направих преди да карам. Я да видя. Стой там, изсъсках аз. Не мърдай. Чух одеялото да шумоли зад мен въпреки предупреждението. Притиснах лявата си ръка към тялото и отворих вратата с дясната. Ръката на Джаред отърка гърба ми, а аз едва не се строполих през вратата. Не ме спря. Подейства ми успокоително. Връщам се веднага, казах, закашляйки се аз и затворих с ритник вратата зад себе си. Затътрих се през паркинга, като се борех с желанието да повърна и с обзелата ме паника. Двете чувства като че ли взаимно се уравновесяваха, едното пречеше на другото да наложи контрол над тялото ми. Болката не беше прекалено силна или по-скоро аз не можех да я почувствам като такава. Бях изпаднала в шок. Твърде много различни видове болка, и то твърде близки. Усетих как по пръстите ми се стича топла течност и капе върху паважа. Запитах се дали ще мога да си движа пръстите. Страхувах се да опитам. Жената зад бюрото, на средна възраст, с тъмно-шоколадова кожа и няколко сребърни нишки в черната си коса, скочи на крака, когато се втурнах през автоматично отварящите се врати. О, не! О, скъпа! Грабна микрофона и следващите й думи проехтяха усилени многократно от тавана. Лечител Плетка. Елате при мен в приемната. Спешен случай? Не. Опитах се да говоря спокойно, но едва се държах на крака. Добре съм. Просто случайност.
Тя остави микрофона, заобиколи бюрото, бързо дойде при мен и ме подхвана през кръста. О, скъпа, какво ти се е случило? Бях толкова невнимателна, отвърнах тихо аз. Бях на екскурзия и се хлъзнах по камъните. Тъкмо разчиствах след вечеря. В ръката си държах нож. Колебливият ми разказ и подейства още по-шокиращо. Не ме погледна с подозрение или с насмешка, както правеше понякога Ян, когато лъжех. Само със съчувствие. Горката. Как ти е името? Стъклени шипове, отвърнах аз, прибягвайки до твърде често използваното име за член на стадо от времето, прекарано с мечките. Добре, стъклени шипове. Ето го и лечителят. Съвсем скоро ще бъдеш добре. Вече не чувствах паника. Любезната жена ме потупа по гърба. Толкова мила и толкова загрижена. Никога нямаше да ми навреди. Лечителят се оказа млада жена. Косата, кожата и очите й бяха еднакво светло кафяви. Затова изглеждаше необикновено, едноцветно. Беше облечена в жълто кафява униформа, която подсилваше това впечатление. О! Възкликна тя. Аз съм лечител огнена плетка. Веднага ще се заема с вас. Какво се случи? Разказах и отново историята си, докато двете жени ме поведоха по коридора, а после влязохме в първата срещната врата. Накараха ме да легна върху легло, покрито с хартия. Стаята ми беше позната. Бях посещавала такова място само веднъж, но Мелани имаше много подобни спомени от детството си. Малката редица от двойни шкафове, умивалникът, в който лечителката си миеше ръцете, блестящите, чисти бели стени. Започваме, каза бодра огнена плетка. Отвори един шкаф. Опитах се да се съсредоточа, защото знаех, че това е важно. Шкафът беше пълен с редици от наредени един върху друг бели цилиндри. Тя свали един. Посегна към него без да избира. Знаеше какво и трябва. Върху него имаше надпис, но не можех да го прочета. Малко обезболяващо ще помогне, как мислиш? Погледнах отново етикета, докато тя отвиваше капачката. Две кратки думи. Без болка? Това ли пишеше? Отвори си устата, стъклени шипове. Аз се подчиних. Тя извади малко, тънко квадратно парченце, което приличаше на лигнин, и го постави върху езика ми. То веднага се разтвори. Нямаше вкус. Машинално преглътнах. По-добре ли е? Попита лечителката. Вече наистина се почувствах по-добре. Главата ми се проясни, можех без усилие да се съсредоточа. Заедно с стопяването на малкото квадратче изчезна и болката. Премигнах изненадана. Да. Знаем, че сега се чувстваш добре, но те моля да не мърдаш. Раните ти още не са обработени. Разбира се. Небесно синя, би ли донесла малко вода? Устата й е пресъхнала. Веднага, огнена плетка. По-възрастната жена излезе от стаята. Лечителката се обърна отново към шкафовете и този път отвори друг. Беше също пълен с бели цилиндри. Ето. Взе един от най-горната купчина, а после друг от към другата страна. Като че ли почти ми помагаше да изпълня задачата, защото изброи имената им, докато ги вземаше. Изчисти, отвътре и отвън. Излекувай. Запечати. А, къде е? Аха, заглади. Не искаме белег върху хубавото ти лице, нали? Ами. Не. Не се безпокой. Отново ще бъдеш безупречна. Благодаря. Няма защо. Тя се наведе над мен с друг бял цилиндър в ръка. Капачката му се отвори с пукане и отдолу се показа дюзата на пулверизатор. Първо напръска ръката ми, обработвайки раната с безцветна, лишена от мирис мъгла. Лечителството сигурно е много удовлетворяваща професия. Гласът ми прозвуча точно както трябва. Показваше любопитство, но не прекалено. Не съм влизала в лечебно заведение от внедряването. Това е много интересно. Да, така е. Започна да пръска лицето ми с спрея. А сега какво правиш? Тя се усмихна. Предположих, че не съм първата, проявила любопитство душа. Това е чисто. Гарантира, че в раната няма да остане нищо чуждо. Убива всички микроби, които могат да инфектират раната. Чисто, повторих на себе си. И чисто отвътре, в случай, че нещо се е задържало в организма ти. Вдишай това, моля те. Сега държеше в ръката си друг бял цилиндър. Беше някаква по-тънка бутилка с помпа, вместо аерозолна дюза на края. На помпа приличен на мъгла облак във въздуха над лицето ми. Поех го, вдишвайки. Имаше вкус, подобен на мента.
А това излекувай, продължи огнена плетка, отвин ти капачката на следващия цилиндър и се показа малко чучурче. Това ускорява съединяването на тъканите ти, за да зараснат както трябва. Тя изля малко количество от безцветната течност върху разтворената рана на ръката ми, а после притисна ръбовете й. Усетих докосването й, но не почувствах болка. Ще я запечатам преди да продължа. Тя отвори друг цилиндър, който приличаше на мека туба, и стиска върху пръста си малко гъста, безцветна, подобна на желе субстанция. Като лепило е, каза ми лечителката. Лепи всичко и оставя излекувай да си свърши работата. Размаза го върху ръката ми с едно единствено бързо движение. Така, сега можеш да я движиш. Сега ръката ти е добре. Вдигнах я, за да я погледна. Под прозрачния гел се виждаше бледа розова линия. Кръвта по ръката ми още не беше засъхнала, но вече не течеше. Докато я гледах, лечителката изчисти кожата ми като прекара бързо веднъж влажна кърпа по нея. Моля те да обърнеш лицето си насам. Хе-ме, доста лошо си се ударила в тези камъни. Каква каша? Да, паднах лошо. Добре, че си успяла да се докараш до тук. Тя поръси леко с излекува и бузата ми и го размаза с върховете на пръстите си. Обичам да гледам как действа. Вече изглежда много по-добре. А сега? По ръбовете. Усмихна се на себе си. Може би още един пласт. Искам това да изчезне напълно. Продължи да работи още минута. Много хубаво. Ето малко вода, каза току-що влязлата по-възрастна жена. Благодаря ти, небесно синя. Обади се, ако имаш нужда от още нещо. Ще бъда отпред. Благодаря. Небесно синя излезе. Запитах се дали е дошла от планетата на цветята. Сините цветя бяха редки, може би за това се наричаше така. Сега можеш да седнеш. Как се чувстваш? Бях се съвзела напълно. Чудесно. Беше вярно. От дълго време не бях се чувствала така здрава. Рязкото преминаване от болка към облегчение правеше усещането по-силно. Така и трябва да бъде. Добре, нека да поръсим с малко заглади. Тя завъртя върха на последния цилиндър и поръси някаква многоцветна пудра върху ръката си. Потупа с нея бузата ми, а после сложи една шепа върху ръката ми. Върху ръката ти завинаги ще остане една тънка линия, каза тя с такъв тон, като че ли се извиняваше. Като този на врата ти. Дълбока рана. Тя свира мене. Отметна разсеяно косата над врата ми и разгледа белега. Добра работа. Кой беше лечителят ти? Ами. С лице към слънцето, казах аз, сещайки се за името на един от бившите ми студенти. Бешев. Юрика, Монтана. Не ми хареса студа. Преместих се на юг. Толкова много лъжи. Усетих как стомахът ме присви от притеснение. Аз започнах в Мейн, заяви тя, без да забележи нищо в гласа ми. Докато говореше, изчисти кръвта от врата ми. И на мен ми беше прекалено студено там. Какво е призванието ти? Ами. Сервирам храна. В един мексикански ресторант в Феникс. Обичам пикантната храна. Аз също. Не ме погледна странно. Сега изтриваше бузата ми. Много добре. Не се тревожи, стъклени шипове. Лицето ти изглежда страхотно. Благодаря, лечител. Няма защо. Искаш ли малко вода? Да, ако обичаш. Нарочно се сдържах. Нямаше да изглежда добре, ако изпразня чашата на един дъх. Искаше ми се. Обаче не можах да се сдържа да не я изпия до дъно. Имаше такъв прекрасен вкус. Искаш ли още? Аз? Да, няма да откажа. Благодаря. Веднага се връщам. В секундата, в която тя излезе през вратата, се смъкнах от леглото. Хартията изшумоля и ме накара да замръзна на място. Тя не се втурна обратно. Имах само няколко секунди. На небесно синя и бяха нужни няколко минути да донесе водата. Може би на лечителката също щяха да й бъдат нужни толкова. Може би студената, чиста вода беше далеч от стаята. Може би. Свалих раницата от раменете си и развързах връзките. Започнах от втория шкаф. Там беше купчината с излекувай. Сграбчих я цялата и я пуснах внимателно на дъното на раницата. Какво щях да кажа, ако ме хванеше? Каква лъжа щях да измисля? После взех двата вида изчисти от първия шкаф. Зад всеки първи ред имаше втори. Взех половината и от тях. Преминах към бейсболка, взех два стека от тях. Тъкмо се канех да се обърна към запечати, когато етикетът върху следващата редица цилиндри привлече вниманието ми.
Охладител. Дали беше за треска? Нямаше инструкции, а само етикет. Взех стека. Тук нямаше нищо, което да навреди на човешкото тяло. Бях сигурна в това. Грабнах всичките запечати и две кутии с заглади. Не исках повече да рискувам. Затворих безшумно шкафовете и отново метнах раницата на гърба си. След това се облегнах върху матрака и хартията пак прошумоля. Опитах се да изглеждам спокойна. Тя не се върна. Погледнах часовника. Беше изминала минута. Колко далеч беше водата? 2 минути. 3 минути. Дали лъжите ми бяха така очевидни за нея, както изглеждаха за мен? По челото ми избиха капчици пот. Бързо ги изтрих. Ами ако доведеше някой търсач? Помислих си за малкото хапче в джоба и ръката ми потрепери. Обаче можех да го направя. Заради Джейми. Чух по коридора да се приближават тихи стъпки. Бяха на 2 души. Глава 45. Успяла. Лечител, огнена плетка и небесно синя влязоха заедно в кабинета. Лечителката ми подаде висока чаша с вода. Не беше толкова студена, колкото първата, защото сега пръстите ми бяха изстинали от страх. Тъмнокожата жена също ми носеше нещо. Подаде ми един плосък правоъгълник с дръжка. Помислих си, че може би ще искаш да се видиш, ми каза, топло усмихвайки се огнена плетка. Напрежението моментално ме напусна. Нямаше нито подозрение, нито страх. Само любезност от страна на душите, които бяха посветили живота си на лечителството. Небесно синя ми беше подала огледало. Вдигнах го и едва не ахнах от изненада. Лицето ми изглеждаше така, както си го спомнях от Сан Диего. Лицето, с което бях свикнала да се виждам там. Кожата върху дясната ми страна беше гладка и мека. Ако се загледах внимателно, беше малко по-светла и по-розова от загорялата ми друга буза. Беше лице, което принадлежеше на скитницата, на душата. Принадлежеше тук, в това цивилизовано място, в което нямаше насилие и ужас. Разбрах защо бе толкова лесно да лъжа тези учтиви същества. Защото се чувствах в правото си да разговарям с тях, защото ми бяха ясни начинът им на общуване и техните правила. Лъжите биха могли да бъдат. Може би трябва да са верни. Предполагаше се, че някъде изпълнявам призванието си, независимо дали като преподавател в университет или като сервитьорка в ресторант. Спокоен, лесен живот, допринасящ за общото благо. Какво ще кажеш? Попита лечителката. Изглеждам чудесно. Благодаря. За мен беше удоволствие да те излекувам. Отново се погледнах, забелязвайки някои подробности освен безупречното си лице. Косата ми беше занемарена, мръсна и с неравни краища. Нямаше блясък, затова бяха виновни домашният сапун и лошата храна. Въпреки че лечителката беше изчистила кръвта от врата ми, той все още беше зацапан от червеникавата пръст. Мисля, че е време да прекратя лагеруването си на открито. Трябва да се приведа в ред, побързах да кажа аз. Често ли го правиш? Напоследък през цялото ми свободно време. Като че ли не мога да се разделя с пустинята. Сигурно си много смела. В града се чувствам много по-добре. Не съм смела, просто съм различна. Погледнах в огледалото познатите като едри лешници очи тъмносиви отвън, след това кръг в убито зелено, а после друг кръг около зениците в карамелено кафяво. Всичкото това на фона на леко сребристо, което отразява светлината и я усилва. Джейми. Попита Мел, започнала да става все по-нервна. Тук се чувствах толкова добре. Тя преди мен си даваше сметка за това и се плашеше. Знам коя съм, казах аз. Премигнах и погледнах приятелското изражение на лицето до мен. Благодаря ти, обърнах се отново към лечителката. Мисля, че ще е по-добре да тръгвам. Много е късно. Може да спиш тук, ако желаеш. Не съм уморена. Чувствам се. Чудесно. Лечителката се усмихна. Причината е без болка. Светло-синя ме изпрати до приемната. Сложи ръка на рамото ми, когато прекрачвах външната врата. Сърцето ми заби по-бързо. Беше ли забелязала раницата, която навлиза не беше плоска, а сега издута? Бъди внимателна, скъпа, рече тя и ме потупа по ръката. Ще внимавам. Вече никакви разходки сред природата в тъмното. Тя се усмихна и се върна при бюрото си. Продължих да вървя през паркинга, без да бързам, а ми се искаше да бягам. Ами ако лечителката погледнеше в шкафовете, колко време щеше да мине, докато разбере, че са полупразни?
Колата беше още там в едно неосветено от уличните лампи пространство. Изглеждаше празна. Дишането ми се участи и стана неравномерно. Разбира се, че трябваше да изглежда празна. Нали тъкмо това беше целта. Но дробовете ми не се успокоиха, докато не забелязах неясната фигура под одеялото на задната седалка. Отворих вратата и сложих раницата на седалката до тази на шофьора. Чух успокояващото тракане на цилиндрите. После влязох вътре и затворих вратата. Нямаше причина да заключвам вратите и затова успях да потисна обзелото ме желание. Добре ли си? Попита шепнешком Джаред веднага, щом вратата се затвори. Гласът му беше дрезгав от напрежение. Ше-ше-те, прошепнах колкото е възможно по-тихо. Изчакай. Минах по край ярко осветения вход и отвърнах на махането на светло-синя. Сприятелила си се, така ли? Излязохме на неосветения път. Вече никой не ни наблюдаваше. Отпуснах се в седалката. Ръцете ми започнаха да треперят. Сега, когато всичко беше свършило, можех да си позволя това. Бях успяла. Всички души са приятели, казах му аз вече без да шептя. Добре ли си? Попита отново той. Излекувана съм. Я да видя. Протегнах лявата си ръка, за да може да види малката розова линия. Одеялото прошумоля. Той стана и се промуши през пространството между седалките. Махна раницата, сложи я в скута си, проверявайки тежестта й. Погледна ме, докато минавахме по край една улична лампа яхна от изненада. Лицето ти. Естествено то също е излекувано. Вдигна ръка близо до бузата ми, но я задържа несигурен във въздуха. Боли ли? Разбира се, че не. Чувствам се така, сякаш изобщо нищо не се е случвало. Пръстите му докоснаха новата кожа. Усетих гъделичкане, но то беше от пръстите му. После отново стана делови. Заподозряха ли нещо? Мислиш ли, че ще извикат търсачите? Не. Казах ти, че нищо няма да заподозрят. Дори не ми провериха очите. Бях ранена и те ме излекуваха. Свиха мене. Какво взе? Попита Джаред и развърза раницата. Нещата, нужни на Джейми. Ако се върнем на време. Автоматично погледнах часовника на командното табло, въпреки че часовете, които отмерваше, не ми говореха нищо. И да има още за в бъдеще. Взех само това, което разбрах за какво служи. Ще се върнем на време, обеща той. Започна да разглежда белите контейнери. Заглади. Не е толкова необходимо, но знам как действа. Той кимна и продължи да рови в торбата. Повтаряше си сам наименуванията им. Без болка. Действа ли? Аз се засмях. Изумително е. Ако се пробудеш, мога да ти покажа. Шегувам се. Знам. Гледаше ме с изражение, което не разбирах. Очите му бяха широко отворени, като че ли нещо много го беше изненадало. Какво? Шегата ми не беше чак толкова лоша. Ти успя. Беше извънредно учуден. Нали това беше целта? Да, но... Мисля, не бях убеден, че ще успеем. Така ли? Тогава защо? Защо ме остави да опитам? Отговори почти шепнешком. Реших, че ще е по-добре да умра, докато се опитвам, отколкото да живея без момчето. В този момент нещо като че ли заседна в гърлото ми от вълнение. Мел също беше прекалено впечатлена, за да говори. В този момент бяхме едно семейство. Всичките. Прокашлях се. Не е нужно да чувстваш неща, които няма да доведат до нищо. Беше много лесно. Вероятно всеки от вас би се справил, ако се държите естествено. Съмнявам се, че някой от нас би могъл да се държи така естествено. Аз кимнах. Е, да, за мен е по-лесно. Знам какво очакват. Засмях се кратко на себе си. Аз съм една от тях. Ако ми се доверите, вероятно ще мога да ви дам всичко на света, от което имате нужда. Отново се засмях. Просто напрежението ме напускаше и от това се чувствах леко замаяна. Обаче ми стана смешно. Разбираше ли той, че бях готова да направя точно това за него? Всичко на света, което би поискал? Аз наистина ти вярвам, прошепна той. Вярвам ти с живота на всички ни. И той наистина ми беше повярвал, поверявайки ми живота на всички хора. Неговият, на Джейми и на всички останали. Благодаря ти, отвърнах тихо. Ти успя, повтори все още учуден той. Ще го спасим. Джейми ще живее, зарадва се Мел. Благодаря ти, Скит. Готова съм на всичко за тях, казах аз.
въздъхнах, защото беше съвършено вярно. Когато стигнахме коритото на пресъхналия поток, привързахме отново чергилата и Джаред седна зад вулана. Познаваше по-добре пътя и караше по-бързо от мен. Наложи се да излезе, за да вкара колата в невероятно тясното скривалище под скалното свлачище. Очаквах да чуя звук от стържене на ламарина в скалите, но Джаред успя да се справи. После отново седнахме в джипа и се понесохме в нощта. Джаред се смееше, ликуващ, докато колата подскачаше из откритата пустиня, а вятърът отнасяше гласа му надалеч. «Къде е превръзката?» попитах аз. «Защо?» Погледнах го. «Скит, ако беше искала да ни предадеш, вече имаше тази възможност. Сега никой не може да отрече, че си една от нас». Замислих се върху думите му. «Мисля, че някои все още биха могли. Това би ги накарало да се почувстват по-добре. Тези някои ще трябва да преглътнат това». Поклатих глава, представяйки си как щяха да ни посрещнат. Завръщането ни няма да е лесно. Представи си какво мислят в този момент. Какво очакват? Той не отговори. Само присви очи. «Джаред, ако те не искат да те изслушат, ако не изчакат...» Заговорих по-бързо. Обзелото ме изведнъж напрежение ме накара да се опитам да му предам всичката възможна информация преди да е станало твърде късно. «Дай на Джейми първо бейсболка». Постави го върху езика му. После спрея почисти отвътре, трябва само да го вдиша. Ще имаш нужда от доктора, за да... «Хей, хей, ти ще даваш указанията. Все пак нека ти кажа как да...» «Не, Скит, няма да стане така. Ще застрелям всеки, който те докосне». «Джаред, не се паникьосвай. Ще се целя в краката, а после ти ще можеш да използваш тези неща да ги излекуваш отново. Ако това е шега, трябва да ти кажа, че никак не е смешна». «Не е шега, Скит. Къде е превръзката?» Той стисна устни. Но аз имах старата си парцалива тениска, която ми беше дал Джеб. Тя щеше да свърши почти същата работа. «Това ще ги улесни, за да ни пуснат да влезем. Сгънах я така, че да мога да я използвам. А това означава да стигнем по-бързо до Джейми». Опитах я как ще стои върху очите ми. Известно време никой не каза нищо. Джипът подскачаше по неравния терен. Спомних си подобни нощи, когато на седалката до шофьора е била Мелани. «Ще карам направо до пещерите. Там има едно място, където джипът ще бъде скрит сравнително добре за ден-два. Ще спечелим време». Аз кимнах. Сега главното беше времето. «Почти стигнахме», каза след минута той. После въздъхна. «Те чакат». Чух го да се протяга към задната седалка. Последва дрънчене на метал и той измъкна пушката. «Не стреляй по никого». «Не обещавам». «Стоп!» извика някой. Звукът отекна надалеч в пустинята. Джипът намали, а след това спря, но двигателят му продължаваше да работи. «Ние сме», рече Джаред. «Да, да, погледни. Виждаш ли? Все още съм аз». Другият се поколеба. «Виж, ще закарам джипа на някое скрито място, става ли? Носим лекарства за Джейми и много бързаме. Не ме интересува какво мислиш, тази вечер няма да ме спреш». Джипът продължи напред, а после шумът от двигателя се промени, когато бе вкаран под прикритието. «Добре, Скит, всичко е наред. Да тръгваме». Вече бях метнал раницата на гърба си. Излязох внимателно от джипа, защото не бях сигурна къде е стената. Джаред хвана търсещите ми ръце. «Хайде, качвай се», рече той и отново ме метна през рамо. Не го направи така умело както преди. Крепеше ме само с едната ръка. В другата държеше пушката. Това не ми хареса. Но после чух някой да тича към нас и така се притесних, че бях благодарна, че е с нас. «Джаред, идиот такъв!» изкрещя Кайл. «Къде ти е умът?» «Спокойно, Кайл, обади се Джеб. Ранена ли е?» попита Ян. «Махнете се от пътя ми», каза с спокоен глас Джаред. «Бързам. Скит е в отлично здраве, но настоя да е с завързани очи. Как е Джейми?» «Втреска», рече Джеб. «Скит взе каквото ни е нужно. Сега той започна бързо да слиза надолу. Мога да я нося», предложи Ян. «И така си е добре». «Наистина съм добре», казах на Ян, докато Джаред продължаваше да върви напред. Последва изкачване, но продължихме да се движим бързо, въпреки тежестта ми. Чувах как другите тичат заедно с нас.
Погневните гласове около нас, които се превърнаха в постоянна глъчка, разбрах, че минаваме през голямата пещера. Махнете се от пътя ми, изрева им Джаред. Докторът при Джейми ли е? Не можах да разбера отговора. Джаред можеше да ме пусне да стъпя на земята, но много бързаше и не спря дори за секунда. Гневните гласове отекнаха зад нас, когато навлязохме в по-малкия тунел. Сега знаех къде се намираме и мислено си представях завоите. Пресякохме тичешком кръстовището, от което започваше третият тунел с спални помещения. Почти броях вратите, без да ги виждам, докато минавахме по край тях. Изведнъж Джаред спря и ме пусна да се смъкна от рамото му. Краката ми опряха в пода, а той махна превръзката от очите ми. Стаята беше осветена от няколко сини фенера. Докторът стоеше сковано, сякаш току-що беше скочил на крака. До него беше коленичила шарен и продължаваше да държи влажната кърпа върху челото на Джейми. Лицето й беше така изкривено от гняв, че беше почти неузнаваемо. Магитък му се изправяше на крака от другата страна на Джейми. Той продължаваше да лежи безпомощно. Лицето му беше зачервено, очите затворени, а гърдите едва се повдигаха, за да поемат въздух. Ти! Процеди през зъби шарен и скочи на крака. Нахвърли се като котка срещу Джаред и посегна с ногти към лицето му. Той я хвана за ръцете и я завъртя с гръб към себе си. Маги като че ли се канеше да се притече на помощ на дъщеря си, но Джеб заобиколи боричкащите се Джаред и шарен и се изправи насреща й. Пусни я! Извика доктора. Джаред не му обърна внимание. Скит, излекувай го. Докторът се опита да застане между Джейми и мен. Докторе, казах с задавен глас аз. Насилието в стаята около лежащия неподвижно Джейми ме плашеше. Имам нужда от помощта ти, моля те. Заради Джейми. Докторът не се помръдна и продължи да гледа към Шарън и Джаред. Хайде, докторе, обади се Ян. Малкото помещение стана тясно за събралите се в него хора. Ян сложи ръка на рамото на доктора. Ще оставиш момчето да умре заради гордостта си, така ли? Тук не става въпрос за гордост. Ти не знаеш какво ще му причинят тези чужди субстанции. Едва ли ще се почувства по-зле, отколкото е. Докторе, казах аз. Виж лицето ми. Докторът не беше единственият, който реагира на думите ми. Джеб, Ян и дори маги погледнаха веднъж, после още веднъж. Маги бързо извърна очи, ядосана, че изобщо бе проявила интерес. Как? Попита докторът. Ще ти покажа. Моля те. Джейми не трябва да страда. Докторът се поколеба, вгледа се в лицето ми и тежко въздъхна. Ян е прав, той не може да се почувства по-зле, отколкото е. Ако това го убие. Докторът свира мене и отстъпи крачка назад. Не. Извика Шарен. Никой не й обърна внимание. Коленичих край Джейми, свалих раницата от гърба си и я развързах. Порових вътре, докато намеря безболка. До мен ярката светлина на включен джобен фенер се насочи към лицето на Джейми. Ян, вода. Отвинтих капачката и извадих едно от малките, тънки квадратчета. Когато наведох надолу брадичката на Джейми, кожата му опари ръката ми. Поставих квадратчето върху езика му, а след това, без да се обръщам, протегнах ръка. Ян постави в нея купа с вода. Внимателно налях достатъчно вода в устата му, за да може да поеме лекарството. По звука си личеше, че преглъщането бе болезнено за пресъхналото му гърло му. Трескаво затърсих по-тънката бутилка с спрея. Когато я намерих, отворих капака и пръснах веднъж срещу лицето му. Изчаках, загледана в гърдите му, докато поема въздух. Докоснах лицето. Все още беше много горещо. Затърсих охлаждане, надявайки се, че е лесно за употреба. Отвинтих капачката и видях, че цилиндърът е пълен с още квадратчета, но тези бяха сини на цвят. Въздъхнах облегчено и поставих едно върху езика на Джейми. Отново взех купата и налях малко вода през напуканите устни. Този път той преглътна по-бързо и не така мъчително. Нечия друга ръка докосна лицето на Джейми. Разпознах дългите, костеливи пръсти на доктора. Докторе, имаш ли остър нож? Имам скалпел. Искаш да отворя раната ли? Да, за да я почистя. Помислих си дали да не опитам това. Да я изстискам, но болката. Сега той няма да почувства нищо. Погледни лицето му, прошепна над веселият се над мен Ян. Лицето на Джейми вече не беше червено. Имаше естествен, здрав цвят. Потта все още блестеше върху челото му, но аз знаех,
че това е просто остатък от преди. Двамата с доктора докоснахме едновременно лицето му. Лекарствата бяха подействали. Да. Сме ликувахме. Забележително. Каза тихо докторът. Температурата спадна, но инфекцията може би все още е в кръка му. Помогни ми за раната, докторе. Шарен, би ли ми подала? Започна разсеяно той. После вдигна очи. О, аха, Кайл, би ли ми подал онази чанта до крака ти? Наведох се над зачервената подута рана. Иан насочи светлината на фенера към нея, за да мога да виждам по-ясно. Двамата с доктора едновременно започнахме да ровим из чантите си. Той извади лъскав скалпел, при вида на който ме побиха тръпки. Не им обърнах внимание и приготвих по-големия флакон с спрей почисти. Той няма ли да почувства? Попита разколебан докторът. Ей, каза с дрезгав глас Джейми. Отвори широко очи, огледа стаята и накрая погледът му се спря на мен. Хей, Скит! Какво става? Какво правят тези хора тук? Глава 46. Заобиколена, Джейми се опита да седне в леглото. Спокойно, момче. Как се чувстваш? Иан натисна раменете му към дюшека. Чувствам се. Съвсем добре. Защо са тук всички? Не помня. Беше болен. Не мърдай, за да те излекуваме до край. Може ли да пи на малко вода? Разбира се, момче. Заповядай. Докторът се взираше с невярващи очи в Джейми. Аз не можех да говоря, защото гърлото ми се беше стегнало от радост. Това е от безболка. Усещането е чудесно. Защо Джаред държи така Шарен? Обърна се шепнешком Джейми към Иан. Тя е в лошо настроение, отвърна му също така тихо той. Стой абсолютно неподвижен, Джейми, предупреди го докторът. Ще се опитаме да почистим раната ти. Става ли? Добре, съгласи се малко неуверено Джейми. Беше забелязал скалпела в ръцете на доктора и го гледаше с тревога. Кажи ми дали ще почувстваш нещо, каза докторът. Ако те боли, поправих глас. Само с едно бързо движение докторът умело прекара леко скалпела през засегнатата кожа. И двамата погледнахме Джейми. Гледаше право в тъмния таван. Усещането е странно, каза той. Но не чувствам болка. Докторът кимна като че ли на себе си и направи още един напречен разрез с скалпела. От раната потече червена кръв, примесена с гной. Веднага, след като докторът отдръпна ръката си, напръсках обилно с почисти кървавите напречни нарези. Когато спреят стигна до тях, изтичането на гнойта постепенно спря и тя започна да се отдръпва, като отмивана от силна струя вода. Направо се стопи. Чувах как докторът диша тежко до мен. Гледай ти! Напръсках раната още веднъж за по-сигурно. Тъмно-червеното по кожата около раната вече го нямаше. Остана само нормалният червен цвят на човешка кръв, която продължи да изтича. Добре, а сега си излекувай, прошепнах аз. Намерих нужния флакон и напръсках през малкото чучурче нарезите върху кожата. Видя се как безцветната течност проникна дълбоко в раната и кръвта спря да тече. Излях половината от флакона в раната, което със сигурност беше два пъти повече от нужното количество. Добре, а сега, докторе, притисни ръбовете на нарезите. Докторът не отвърна нищо, въпреки че устата му продължаваше да е широко отворена. Направи каквото му казах, притискайки нареза из двете си ръце. Джейми се засмя. Гъдил ме е. Докторът опули очи. Аз размазах запечати по целия разрез с форма на буквата Х, наблюдавайки с голямо задоволство как ръбовете се съединиха и станаха бледорозови. Мога ли да погледна? Попита Джейми. Остави го да се надигне, Иан. Почти приключихме. Джейми се повдигна на локти. Очите му горяха от любопитство. Потната му, мръсна коса се беше спластила върху главата. Изглеждаше странно редом с здравия цвят на кожата му. Виж, сега ще сложа от това, казах аз и втрих шепа от изкрящата пудра върху нарезите. Така белегът ще стане почти незабележим, като този. Показах му белега на ръката си. Джейми се засмя. Ама нали белезите от рани впечатляват момичетата? Откъде взе това нещо? Скит, фантастично е. Джаред ме взе със себе си на акция. Сериозно, това е страхотно. Докторът докосна блестящата пудра върху дланта ми и поднесе пръстите към носа си. Трябваше да я видиш, обади се Джаред. Беше невероятна. Изненадах се, че гласът му прозвуча така близо до мен.
Моментално се извърнах и за миг успях да зърна огнено-червената коса на Шарен да напуска стаята, следвана по петите от маги. Колко жалко! И колко плашещо! Да си изпълнен с такава злоба, че да не можеш да се зарадваш дори на излекуването на едно дете. Как са могли да стигнат до това положение? Тя влезе направо в една болница, приближи се до извънземното там и без да й мигне окото поиска да излекуват раните. После, когато не я наблюдаваха, ги обрадошушка. Джаред се постара да разкаже случилото се по най-вълнуващия начин. Това явно се хареса на Джейми и той се ухили души. Излезе оттам с толкова много лекарства, че дълго време ще има за всички ни. Дори махна с ръка на негодницата зад бюрото и си замина, продължи засмян Джаред. Аз не бих могла да направя това за тях, каза внезапно натъжила се Мелани. Ти ще си от по-голяма полза за тях, отколкото аз. Ше-ше-те, накарах я да замълчи. Не беше време да съжалява и да ревнува, а само да се радва. Без теб нямаше да бъда тук и нямаше да мога да им помогна. Ти също го спаси. Джейми ме гледаше с широко отворени очи. Е, не беше чак толкова вълнуващо, казах му аз. Той взе ръката ми и аз стиснах неговата. Сърцето ми преливаше от благодарност и обич. Беше много лесно. В края на краищата, и аз съм една негодница. Не исках да. Започна да се извинява Джаред. Само му се усмихнах и махнах с ръка. Как обясни белега върху лицето си? Попита докторът. Не се ли зачудиха защо не си? Разбира се, раните ми трябваше да са пресни. Взех мерки да не им давам поводи за подозрение. Казах им, че съм паднала с нож в ръка, отвърнах аз и побутнах с лакът Джейми. Може да се случи на всеки. Сега направо се чувствах на седмото небе. Всичко около мен имаше някакво вътрешно излъчване, дрехите, лицата и дори стените. Хората вътре и извън стаята започнаха да разговарят, да задават въпроси, но този шум само гаделичкаше ушите ми, като ехото след удар по камбана, като някакво трептене във въздуха. Нищо не ми изглеждаше истинско, освен малкия кръг хора около мен, които обичах. Джейми и Джаред, Иън и Джеб. Дори докторът беше част от този чудесен момент. Пресни рани ли? Попита рязко Иън. Погледнах го изненадана от внезапния гняв в гласа му. Налагаше се. Трябваше да скрия белега си и да се науча как да излекувам Джейми. Джаред вдигна лявата ми китка и погали с пръст бледата, розова линия на няколко сантиметра над нея. Беше ужасно, каза той, ставайки изведнъж сериозен. За малко да си отсече ръката. Помислих си, че никога повече няма да може да я използва. Очите на Джейми се разшириха от ужас. Порязала си се сама. Отново стиснах ръката му. Не се вълнувай. Не беше чак толкова зле. Знаех, че бързо ще я излекуват. Трябваше да я видиш, повтори тихо Джаред и продължи да гали ръката ми. Иън прекара леко пръсти по бузата ми. Стана ми приятно и аз се опрях на ръката му, а той я остави там. Запитах се дали се дължеше на безболка, или просто радостта от спасението на Джейми ме караше да чувствам всичко наоколо така ведро и излъчващо топлина. Вече никога повече няма да участваш в акции, рече тихо Иън. Напротив, отново ще излиза навън, възрази Джаред, повишавайки глас от изненада. Иън, тя беше направо феноменална. Трябваше да я видиш, за да разбереш. Тепърва започвам да съзирам откриващите се възможности. Възможности ли? Ръката на Иън се плъзна по врата ми към рамото. Придърпа ме към себе си, отдръпвайки ме от Джаред. И каква цена ще трябва да заплати тя? Оставил си я почти да си отреже ръката, така ли? Той стисна още по-силно ръката ми. Ядът и обзелото ме хубаво чувство бяха несъвместими. Не, Иън, не беше така, казах аз. Идеята беше моя. Налагаше се да го сторя. Разбира се, че е била твоя, изръмжа Иън. Ти си готова на всичко. Не знаеш граници, когато става въпрос за тези двамата. Но Джаред не би трябвало да ти позволи да. Какъв друг начин можеше да има, Иън? Възрази Джаред. Ти имаше ли по-добър план? Мислиш ли, че щеше да бъде по-щастлива, ако не се беше наранила, но Джейми загинеше? Свих се при тази ужасяваща мисъл. Когато отговори, тонът на Иън не беше толкова враждебен. Не, но не мога да разбера как си могъл да стоиш там и да я наблюдаваш да прави това с себе си. Поклати възмутен глава, а Джаред сведе очи. Кой мъж би? Практичният мъж, прекъсна го Джеб. Всички вдигнахме очи. Джеб се беше изправил зад нас с голяма картонена кутия в ръце.
Тъкмо за това Джаред го бива най-много, когато трябва да се снабдим с нещо. Защото може да прави това, което е нужно или да наблюдава какво трябва да се направи. Дори и когато е по-трудно да наблюдаваш, отколкото да го направиш. Знам, че сега е по-близо до времето за закуска, отколкото за вечеря, но си рекох, че може би някой от вас не са яли от дълго време, продължи Джеб, сменяйки най-безцеремонно темата. Гладен ли си, момче? Ами, не съм сигурен, призна Джейми. Усещам някаква празнина отвътре, но чувството не е неприятно. Това е от безболка, обясних аз. Трябва да ядеш. И да пиеш, обади се докторът. Имаш нужда от течности. Джеб постави кутията върху матрака. Рекох си, че може би трябва да го отпразнуваме. Бръкни вътре. Ама, че вкусно ти! Извика Джейми, докато ровеше из сухите храни, каквито обикновено използват туристите. Спагети. Чудесно. Чипсове с вкус на пиле с чесън, каза Джеб. Чесънът много ми липсва, въпреки че съм сигурен, че миризмата му не липсва на никого. Той се засмя. Джеб се беше подготвил с бутилки с вода и няколко примуса. Хората започнаха да се събират около нас, притиснати плътно в малкото помещение. Стоях между Джаред и Ян, а Джейми седна в скута ми. Въпреки че беше твърде голям за това, той не протестира. Изглежда беше разбрал колко голяма нужда имахме и двете от това. Мел и аз трябваше да почувстваме, че е жив и здрав и че е в ръцете ни. Кръгът около нас постепенно се разшири и обхвана цялата събрала се за късна вечеря група, превръщайки и нея в едно семейство. Всички чакаха търпеливо Джеб да приготви изненадващите лакомства. Страхът беше заменен от облегчение и добри новини. Дори Кайл, притиснат от другата страна на брат си, не беше нежелан в този кръг. Мелани доволна въздъхна. Усещаше топлината на момчето в скута ми и се докосваше до мъжа, който продължаваше да гали ръката ми. Дори не се ядоса, че Ян беше сложил ръка на рамото ми. Ти също си под въздействието на безболка, подразних аз. Мисля, че не е от безболка. Не и за двете. Права си. Това е повече, отколкото съм имала някога. И много от онова, което съм загубила. Какво правеше тази човешка любов много по-желана за мен от любовта към себе подобните ми? Дали защото беше неповторима и много капризна? Душите предлагаха любов и еднакво отношение за всички. За по-голямо предизвикателство ли купнех? Тази любов беше нещо несигурно, в нея нямаше твърди и стриктни правила. Тя можеше да се дава безплатно, както в случая Джейми, да се печели в продължение на дълго време и с упорита работа, какъвто беше случаят с Ян, или да бъде напълно и сърцераздирателно непостижима като Джаред. Или по някакъв начин беше просто по-добра. Може би пък тъкмо, защото тези хора можеха така силно да мразят, другата крайност беше да могат така силно и пламенно да обичат. Не знаех защо така отчаяно копнеех за нея. Знаех единствено, че сега я имам, че си е струвало да поема до край риска и мъките, за да я заслужа. Беше нещо по-хубаво, отколкото си бях представила. Беше всичко. След като храната беше приготвена и изядена, късният или по-скоро ранният час се отрази на всички ни. Хората започнаха да напускат претъпканата стая и да се отправят към леглата си. Когато си тръгнаха, имаше повече място. След като стаята се поопразни, тези, които останаха, се разположиха по-удобно. Постепенно всички полегнаха. Главата ми беше положена върху корема на Джаред, а ръката му от време на време галеше косата ми. Лицето на Джейми беше върху гърдите ми, а ръцете му бяха обвили врата ми. Едната ми ръка го беше прегърнала през раменете, главата на Ян използваше за възглавница корема ми, а той държеше другата ми ръка притисната до лицето си. Усещах дългите крака на доктора, протегнати до моите. Обувката му опираше в бедрото ми. Чувах го да похърква. Може би дори докосвах и Кайл някъде. Джеб се беше проснал върху леглото. Оригна се и Кайл се засмя. Нощта се оказа по-хубава, отколкото я бях замислил. Харесва ми, когато песимизмът не се оправдава, каза замислен той. Благодаря ти, Скит. Въздъхнах в просъница аз. Следващия път, когато тя участва в акция. Чух Кайл да казва някъде от другата страна на Джаред, но прекъсна изречението по средата с широка прозявка. Следващия път, когато тя участва, идвам аз. Тя няма да излиза повече, обади се Ян и почувствах как тялото му се стегна. Погалих го с ръка по лицето, опитвайки се да го успокоя.
Не, разбира се, промърморих аз. Нямам намерение да ходя никъде, ако не се налага. Нямам нищо против да си стоя тук. Не казвам, че трябва да те държим като затворник, Скит, обясни раздразненият. Що се отнася до мен, можеш да ходиш където си поискаш. Да тичаш по магистралата, ако това ти харесва. Но не и да участваш в акция. Говоря за безопасността ти. Ние имаме нужда от нея, обади се Джаред с по-твърд глас, отколкото ми се искаше да го чувам. Преди се справяхме добре и без нея. Добре ли? Джейми щеше да умре, ако не беше тя. Може да ни донесе неща, които никой друг не би могъл. Тя е личност, Джаред, а не инструмент. Знам. Не съм казал подобно нещо. Аз пък бих казал, че всичко зависи от Скит, прекъсна спора Джеб тък му в момента, когато възнамерявах да се намеся. Не можеш да я оставиш тя да решава, Джеб, възрази Ян. Защо да не може? Струва ми се, че тя може да мисли самостоятелно. Твоя работа ли е да вземаш решение вместо нея? Ще ти кажа защо не, рече сърдито Ян. Скит. Да, Ян. Искаш ли да излизаш навън, за да участваш в акции? Разбира се, ако мога да помогна. Не те попитах това, Скит. Не отговорих веднага и се опитах да си припомня въпроса му, за да видя какво не бях разбрала. Виждаш ли, Джеб? Тя никога не взема под внимание собствените си желания, собственото си щастие, дори собственото си здраве. Ще направи всичко, което поискаме от нея, дори ако той я убие. Не е честно да искаме от нея неща така, както ги искаме между нас. Когато от нас се иска нещо, ние не отговаряме веднага, защото мислим и за себе си. Тя не го прави. Настъпи мълчание. Никой не отговори на Ян. Тишината се проточи, докато накрая се почувствах принудена да заговоря. Това не е вярно, обадих се аз. Мисля непрекъснато и за себе си. И аз. Искам да помогна. Това няма ли значение? Чувствах се щастлива, че можах да помогна тази вечер на Джейми. Не мога ли да търся щастие както на мен ми се иска? Ян въздъхна. Виждаш ли какво имах предвид? Рече той. Е, аз не мога да й кажа да не отива, ако тя иска, заяви Джеб. Вече не е затворник. Но ние не трябва да я караме. През цялото време Джаред не каза нищо. Джейми също мълчеше, но бях сигурна, че е заспал. Знаех, че Джаред не е. Ръката му галеше от време на време лицето ми и от това кожата ми пламваше. Не е нужно да ме карате, обясних аз. Направих го по свое желание. Наистина не беше. Страшно. Изобщо не беше. Другите души са много отзивчиви. Аз не се страхувам от тях. Беше твърде лесно. Лесно ли? Да си забиеш. Прекъснах бързо Ян. Обстоятелствата бяха такива, че трябваше да се бърза. Друг път няма да ми се налага. Замълчах за момент. Нали така? Ян въздъхна. Ако тя отиде пак, ще тръгна и аз, рече с твърд глас той. Някой трябва да я защитава от самата нея. А пък аз ще бъда там, за да защитавам всички ви от нея, обади се през смях Кайл. Ох! Изохка после той. Бях твърде уморена, за да вдигна глава и да видя кой удари Кайл сега. А пък аз ще бъда там, за да ви върна всички живи, промърмори Джаред.